Таян Маклелан, Есенната република, трета книга от трилогията Барутният мак, част 3 от Барутният мак, на майка ми, за това, че ме е тласна в правилната посока и направи всичко това възможно. Глава 1. Фелдмаршал Тамас стоеше сред руините на Крезимската катедрала в Адопещ. Някогашната величествена сграда, чието златни шпилове се бяха издигали внушително над околните постройки, сега представляваше купчина от ломки, из които ровеха армия зидари в търсене на цели парчета мрамор и варовик и над които птиците, гнездили в кулите й, се рееха безцелно. Изгряващото слънце му предоставяше светлина, на която да извърши огледа си. Разрухата бе дело на елементалната магия на привилегировани. Гранитните блокове бяха разрязани с почти небрежно безразличие, а цели отрязъци от катедралата лежаха стопени, отстъпили под пламъци, по-жешки от вътрешността, на която и да било пещ. Гледката караше стомаха му да се бунтува. Отдалеч изглеждаше по-зле, каза Олем. Той стоеше край Тамас с ръка, отпусната върху дръжката на скрития под палтото му пистолет и не спираше да оглежда улиците за бродански патрули. Беше стиснал цигара между устните си, докато говореше. Това трябва да е била димната колона, която са видели разузнавачите ни. Останалата част на града изглежда непокътната. Тама се навъси към телохранителя си. Тази катедрала беше на 300 години. За построяването й са били нужни още 60. Отказвам да изпитам облегчение, че проклетите броданци са нахлули в Адопещ, за да разрушат само нея. Има ли са възможността да сринат целия град с земята, но не са го сторили? За мен това си е повод за радост – Сър, Олем беше прав. Разбира се, Тамас и отрядът му бяха яздили лудешки в продължение на две седмици, откъснати на опасно разстояние от 7 и 9 бригада и новите си деливански съюзници, за да разберат какво се е случило с столицата. Той действително бе почувствал облегчение, когато завария допещ непокътнат. Ала столицата се намираше в ръцете на броданската армия, поради което Тамас бе принуден да се прокрадва и собствения си град. Гневът, който изпитваше, бе неописуем. Той потисна този гняв и се опита да се овладее. Бяха достигнали покрайнините на града само преди няколко часа, под прикритието на спусналия се мрак. Сега му предстоеше да се организира, да намери съюзниците си, да се здобие със сведения за враговете си и да разбере по какъв начин цял един град е попаднал в ръцете на броданците без каквито и да било следи от съпротива. Без ни, та Табродания беше на повече от хиляда километра. Нима още един от неговите съветници го бе предал. Сър, обади се Влора и насочи вниманието му на юг. Тя стоеше над тях, върху останките от опорна стена и наблюдаваше река Адра и стария град отвъд. По примера на Тамас и Олен Влора също носеше пълто, прикриващо Адранската униформа, а тъмните и коси бяха прибрани под три върха шапка. Брудански патрул. С тях има привилегирован. Тамас отново плъзна поглед по руините, за да огледа предсеняващо улицата на юг и понавик състави план за засада. С усилие прекъсна този поток на мисли. Не можеше да си позволи открит сблъсък предвид, че не разполагаше с достатъчно хора. Беше взел само Влора и Олем със себе си. Тримата можеха да се справят с самотния бродански патрул, но стрелбата щеше да привлече други. «Трябват ни войници», каза Тамас. Олем му цигарата си в останките на ултара. Бих могъл да потърся сержант Одрич. Той разполага с пет на десетима от моите железни оси. Добре е като за начало, рече Тамас. Мислят, че трябва да се свържем с Рикар, рече Влора. Да разберем какво се е случило в града. Той ще има хора, които да използваме. Фелдмаршалът кимна. Всичко с времето си. Проклятие. Трябваше да взема цялата баротна кабала. Искам да разполагам с повече хора, преди да посетя Рикар. Нямам представа дали не ни е предал. Тамас бе поварил изпадналия в кома Таниел на грижите на Рикар. Ако някой бе наранил сина му, Тамас щеше. Той преглътна противния вкус, зародил се в устата му и се опита да успокои бясното топтене на сърцето си. Ами сабоновите ученици? Попита Олем. Сабон имаше за задача да организира школа за барутни магове в северните покрайнини на града. По първоначални сведения бе събрал над 20 души с талант, които бе започнал да обучава в стрелба, ръкопашен бой и контрол над дарбата си щяха да разполагат само с няколко месеца обучение, но се налагаше да са достатъчни. И тях, съгласи се Тамас. Можем да вземем поне Телавер, преди да посетим Рикар. Сред хладината на ранната утрин тримата се отправиха към отсрещния бряг на реката и полека улиците започнаха да се изпълват с хора. Тамас забеляза, че макар броданските патрули да бяха чести, а градските стражи, многобройни, те не пречеха на гражданите. Никой не направи опит да ги спре нито когато достигнаха западната порта на Стария град, нито когато напуснаха столицата и се насочиха към северните предградия. В пристанището по протежението на реката Тамас видя бродански кораби, високите им мачти се издигаха и на юг от залива. Планинският канал, прокаран от Рикаровия работнически съюз, явно функционираше, сухо си помисли той. Това бе единственият начин океански съдове с подобни размери да достигнат Адморието. Разрушените църкви и манастири нямаха чет. Почти на всяка втора пресечка на мястото на съответните светилища човек можеше да види купчина от ломки. Каква ли съдба без походила свещенослужителите им и по каква причина броданските привилегировани си бяха поставили за цел да разрушат точно тези сгради? Определено трябваше да попита Рикар за това отнем един час да достигнат школата. Тя се намираше на речния бряг. Стара тухлена постройка някога помещавала текстилна фабрика. До нея имаше поле, преобразувано в стрелбище. Щом я приближиха, Влора с масна тамас над лакътя. В допира и се долавяше паника. Фелдмаршалът почувства как сърцето го стяга. Прозорците на спалното помещение над школата бяха изпочупани, а вратата на главния вход висеше изкъртена. Дървената табела, украсена със сребърния символ на барутните магове, беше откъсната от мястото си над вратата и лежеше струшена в калта. Околността, включително самото стрелбище, пустееше тревясала. Влора, каза Тамас, поеми южната част от към реката. Олем, ти върви на север. С лаконичното тъй вярно двамата се отдалечиха. Влора свали шапката си и се запрокрадва през тревите, а Олен продължи нагоре по улицата и с привидно небрежна походка подмина школата. Сетне сви внезапно през стрелбището и се насочи обратно към постройката. Тамас изчака да заемат позиция, преди сам да приближи от към пътя. Отвори третото си око, за да надникне отвъд в дирене на магия, но не съзря нищо. Ако в постройката ги чакаха хора в засада, то не бяха нито привилегировани, нито чудаци, а всъщност нямаше и барутни магове. Защо училището беше празно? То трябваше да се намира под ръководството на Телавер. Макар и с до някъде посредствена дарба, магиосницата притежаваше отлични технически умения, което я правеше идеален избор за наставник. Може би беше отвела подопечните си преждевременно, за да ги скрие от броданците. Или пък школата е била нападната, докато приближаваше сградата. Атамас извади пистолетите си и забави ход, само за да посипе щипка прашец върху езика си. Барутният транс обзе тялото му, взорът, слухът и обонянието му се изостриха, а болката от продължителната езда заглъхна под прилива на сили. Слаб звук привлече слуха му, звук, почти погълнат от ромоленето на адра. Беше неопределим, за разлика от миризмата, която долови благодарение на транса. Миризма на метал и разложение на кръв, Тамас надникна през прозореца. Блясъкът на утринното слънце му пречеше да зърне някакви очертания сред мрака на помещението отвъд. Слабият звук приличаше на рев в подсиления му слух, а миризмата на смърт го изпълваше с лошо предчувствие. Той изрита вратата, откъртила се от пантите си и влетя вътре с готови за стрелба оръжия. Застина на прага, присвил очи към тъмнината. Предпазливостта му се оказа неоснователна. Фоето оставаше празно, тишина изпълваше цялата постройка, с изключение на слабия звук, който, както разбра, идваше от хиляди мухи. Те бръмчаха и се стрелкаха из въздуха, очертаващи се на фона на прозорците. Тамас прибра пистолетите си и завърза носна кърпа пред лицето си. Въпреки мухите и миризмата в фоето нямаше тела. Следите от насилие се изчерпваха с ръждивите петна по пода и пръските по стената. Личеше, че тук са били убивани хора, а телата им са били извлечени. Той последва дирята засъхнала кръв през коридора и във вътрешността на старата фабрика вдигнал пистолет в готовност. Старият цех представляваше огромно помещение, някога изпълнено с десетки дълги маси със суетящи се около тях шивачки, а по-настоящен празно – ако не се брояха дозината чинове в единия му край. Тук имаше по-малко мухи и то съсредоточени около няколкото петна от кръв, загатващи за още смърт. Тези петна все още личаха върху пода и отвеждаха към врата в отсрещния край. Доловил движение, Тамас рязко се извърна, но се оказа само в лора, слизаща от към спалното помещение на горния етаж. Фелдмаршалът не пропусна да отбележи, че и по стълбището имаше кървави дири. «Какво откри?» – попита той. Гласът му прозвуча необичайно заради ехото в залата. «Мухи!» Влора се изхрачи на пода. Както и липсата на половината задна стена на сградата. Има множество следи от изгаряне. Някой е взривил най-малко два рога барут. Тя изрога тихо, единственото отклонение от професионалното и поведение. Какво се е случило тук? попита Тамас. Не зная, сър. И никакви трупове. Никакви. Фелдмаршалът скръцна раздразнено с зъби. Кръв не липсваше. Именно това привличаше мухите, а и количеството говореше за десетки загинали и то наскоро. Извлекли са труповете отзад и с гласът на Олем. Телохранителят тък му надничаше в залата през една от вратите в отсрещния край. Тамас и Влора се присъединиха към него и Олем посочи към земята, където ивиците с ръждив цвят се преплитаха една с друга, отправили се към избоялите треви между школата и реката, където се изгубваха. Онези, които са сторили това, продължи Олем, са почистили след себе си. Не са искали да оставят трупове, които да издадат същността на станалото. Станалото говори само за себе си. Сопна се Тамас и нахълта обратно в школата отправи се към предния вход право през облаците мухи. Влезли са през главния вход. Той посочи към кървавите пръски и дубките от куршуми в стената. Наделели са над дежурните, след което са завзели производствената зала. Нашите магове са се барикадирали на горния етаж, готови за последен отпор и са прибягнали до барута, с който са разполагали. Гласът му се пречупи. Тези мъже и жени бяха негова отговорност неговите най-нови барутни магове. Сред тях имаше замеделци, двама пекари. Имаше и един библиотекар. Не ставаше дума за хора, обучени да се сражават. Противникът трябваше да ги е изколил като прасета. Оставаше му единствено да се надява, че са успели да завлекат по някой и друг враг със себе си. Смъртта е кръвожаден художник, а това е нейното платно, тихо каза Олем. Той запали цигара, вдъхна дълбоко дима и го изпусна към стената, загледан в разхвърчалите се мухи. Сър, каза Влора и се приведе край Тамас, за да вдигне нещо от земята. Подаде му кръгло парче кожа с дупка в средата. Беше зад вратата. Хората, които са почиствали, са го пропуснали. Имате ли представа какво е? Тамас плю, за да премахне горчилката, изпълнила устата му. Кожен оплътнител. Резервна част за въздушна пушка. Трябва да е изпаднал от нечия раница. Въздушна пушка. Оръжие, специално пригодено за отстраняването на барутни магове. Които и да бяха тези хора, бяха дошли подготвени. Тамас захвърли оплътнителя и прибра пистолета си. Олем, кой знае къде се намира тази школа? Като изключим барутните магове. Олем търкулна, замислено цигарата между два пръста. Не беше голяма тайна. Все пак над вратата имаше знак. Кои са хората, на които са известни подробности? Двама от генералния щаб и Рикар Тамблар. Висшите офицери от щаба му бяха хора, стояли до него в продължение на десетилетия. Фелдмаршалът им имаше доверие. Трябваше да им има доверие. Е, аз искам отговори, дори някой да трябва да пролее кръвта си, за да ги получа. Намери ми Рикар Тамблар. Глава 2. Свещените войни на труда, най-големият профсъюз в девете кралства, все още използваше за свое седалище един стар склад в работническия квартал на Адопещ, недалеч от мястото, където река Адра се вливаше в Адморието. Тама се взираше в сградата с известно безпокойство. Стотици хора влизаха и излизаха оттам. Щеше да бъде почти невъзможно да достигне Рикар, без да бъде забелязан и съответно разпознат, от някого. Имаше голяма вероятност предстоящият разговор да включва проливане на кръв и той не искаше да го прави на един вик разстояние от рикаровите телохранители. Ако не бяха настойчивите удари на сърцето му, Тамас щеше да изчака до здрачаване и да посети Рикаро дома. Бихме могли да си уредим среща, сър, предложи Олем, облегнал се небрежно на един навес. От другата страна на улицата един от профсъюзните охранители ги наблюдаваше смръщено. Олем му помаха и му предложи цигара. Пазачът повдигна вежда и се извърна, изгубили интерес. Няма да си уреждам среща, отсече Тамас. Не искам да знае, че сме тук. Мисля, че той ще научи така или иначе. Само на тази улица е разположил повече от 20 от хората си въоръжени аз преброих само 18. Олем наблюдаваше пешеходците с привидно безразличие. Стрелци на прозореца на втория етаж на магазина, който се намира на 30 на крачки от лявата ви страна. Сър, сега и там аз ги видя с крайчеца на окото си. Да, нещо е подплашило Рикар. По-рано никога нямаше повече от четирима пазачи в купом. Може би се притеснява от броданците. Или от моето завръщане. Ето я Влора. Да вървим. Двамата поеха надолу по улицата, като усърдно се стремяха да не привличат вниманието на профсъюзните охранители и се присъединиха към Влора на прага на една малка пекарна. Тамас погледна хлябовете, подредени върху тезгяха и се зачуди какво ли е станало с Михали. Дали все още се намираше на юг с войската? Разбира се, ако не беше Михали да удържа Крезимир, столицата отдавна щеше да е сравнена с земята. Тамас се улови, че копнее за порция от тикваната му супа, влора ги преведе през пекарната. Задната врата ги отведе в тясна алея, изпълнена с боклуци и кал. Насам, напъти тя през рамо и пое напред. Ботушите на последвалия я Тамас затъваха с влажен звук, а миризмата беше още по-противна. Работническият квартал бе най-мръсната част на Адопещ, а тези пролуки между сградите бяха най-мръсната част на квартала. Прекосиха още три такива улички, покатериха се по една метална стълба и върху покрива на двоетажна постройка и накрая достигнаха задния вход на профсъюзната штаб квартира Двама охранители се бяха облегнали край вратата, отпуснали глави с вид на задрямали. Следите в калта, които Тамас обхвана с един бърз поглед, свидетелстваха за стълкновението между пазачите и влора, Приключило бързо и безпроблемно в нейна полза. Мъртви ли са? Попита Олем и хвърли цигарата си в калта, за да извади пистолет. Зашеметени. Добра работа, каза Тамас. Постарайте се да не убивате никого. Все още не знаем със сигурност дали Рикар ни е предал, а ако наистина го е сторил, аз лично ще го убия. Той опря ръкава вратата, но Олем го спря. Простете, сър. Но ние ще влезем първи. И сам мога? Това ми е работата, сър. В последно време не ме оставяте да си я върша. Тамас прехапа език. Моментът изобщо не беше подходящ за неподчинение от страна на собствения му телохранител, но в случая Олем беше прав. Вървете, разреши Фелдмаршалът. Наложи му се да чака за връщането на Олем не повече от три минути. Пипнахме го, сър подминаха две от помещенията на прислугата, преди да се озоват в кабинета на Рикар през страничния вход. Самият Рикар седеше зад бюрото си с изцапано сако, небръснат, невчесан и с присвити гневно очи. Зад него стоеше Влора, опряла дуло в тила му. При вида на Олем, Рикар стовари длани в плота на бюрото си. Какво означава това? Какво си мислите, че? Тогава зяпна и понечи да се изправи. Влора сложи ръка на рамото му, за да го задържи. Тамас, ти си жив. Не звучиш особено изненадан, рече Тамас. Той прибра пистолета си и кимна на Влора да пусне рамото на домакина. Олем зае позиция зад официалния вход на кабинета. Рикар преглътна мъчително и замести поглед между Тамас и Олем. Фелдмаршалът се опитваше да прецени дали това е нервността на един заловен предател – или просто смайването на човек, погрешно смятал някого за мъртъв. Чувал бях, че си жив, но нито един от източниците ми не бе сигурен. Аз. Какво е станало с барутната школа? Къде е момчето ми? Таниел. Нима имам друг син. Имаш ли? Не. Ами? Не зная къде е Таниел. Съветвам те бързо да обясниш. Тамас забарабани с пръсти по украсената със слонова кост дръжка на един от пистолетите си. «Разбира се, разбира се, да ти предложа вино!» Тамас леко сведе глава. Рикар, изглежда, не осъзнаваше, че се намира на две погрешни думи от куршун в черепа. Говори, «Това е много дълга история. Обобщи!» Таниел се събуди. Скоро след като ти замина на юг, дивачката го свести. Двамата отидоха на фронта и той помогна в удържането на кезианците, но после бе изправен пред военен съд по обвинение в неподчинение. Беше прогонен от войската и наед от крилете на Адом, но тогава уби пет има от войниците на генерал Кет в самозащита. След това изчезна. Главата на Тамас започваше да се замайва. И всичко това се е случило през изминалите три месеца. Рикар кимна и хвърли бърз поглед към Влора. И ти не знаеш къде е сега. Не! Ами школата? Рикар се наваси. Не съм чувал нищо от тях от няколко седмици. Смятах, че всичко е наред. Тамас се опитваше да разгадае лицето му. Това беше човек, натрупал богатствата си чрез обаяние, като заглажда недоразуменията и помага на хората да намерят общ език. И в същото време Рикар никак не умееше да лъже. Фактът, че в момента казваше истината, допълнително изостри тревогата на Тамас. Сепнатият възклик на Олем се оказа единственото предупреждение. Фелдмаршалът се извъртя и видя как телохранителят му полита към земята с рогатни, съборен от изрителата коляното му непозната. Жената вече се хвърляше към Тамас, стиснала кинжал в ръката си. Движеше се невероятно бързо. Той я улови за китката и я хвърли край себе си, или поне се опита. Тя се отскубна неочаквано, прехвърли кинжала в другата си ръка и нанесе удар към шията му. Острието прелетя опасно близо, но пропусна заради връхлетялата влора. Двете жени се стовариха с трясък върху Рикаровата библиотека и цялата сграда сякаш потрепери. Изправилият се междувременно Олен пристъпи и сграбчи непознатата за яката, за което получи удар с юмрук в слабините. Той се преви и падна край стената. Тамас пристъпи зад непознатата, готов да я застреля. Фел, спри! Изрева рикар. Жената веднага престана да се бори. Без да снема прицела си от нея, тамас помогна на Влора и Олем да се изправят. Непознатата седна насред отломките от библиотеката и мрачно се втренчи в насочения към нея пистолет. Безната да те глътне, Фел, каза рикар. Какви ги вършиш? Вие бяхте в опасност. Сър, отвърна Фел. Да не се опитваше да убиеш Фелд маршала. Страните на Фел леко почервеняха. Простете, сър. Не го познах в гръб. Не, просто се опитвах да ги обезвредя, като размахваш нож в лицето ми, запита Тамас. Раната нямаше да е дълбока. Много съм прецизна. Тамас погледна към спътниците си. Върху едната буза на Влора вече тъмнееше голяма синина от сблъсъка с библиотеката, а Олем все още ругаеше под нос, притиснал чатала си. Тази жена беше нападнала трима въоръжени непознати, без да трепне, при това с намерението да ги обезвреди. Бе успяла да повали Олем за частица от секундата и едва не беше надвила самия Тамас, макар да се намираше в слаб, барутен транс. Виждам, че си започнал да наемаш по-добри хора. Обърна се Тамас към Рикар. Рикар отново зае мястото си и отпусна глава между ръцете си. Можеше просто да си оговориш час за посещение, Тамас. Не е така, сър, обади се Фел, все още на пода. Фелдмаршалът не е получавал вести от месеци. При пристигането си заварва града в чужди ръце. Нормално е да прояви предпазливост. За момент Рикар се навъси към нея, сетне смръщването му изчезна заменена от разбиране. Ти мислиш, че съм продал града на броданците, нали? Зная само, отвърна Тамас, че чужда войска е окупирала моя град и че поверих ключовете от града на теб, съдържателя и Ондраус. Виновен е проклетият Кларемон. Сега беше ред на Тамас да се намръщи. Господарят на лорд Ветас. Нима Адамат още не е изкоренил онзи Мелес. Адамат свърши прекрасна работа, каза Рикар. Лорд Вета се мъртъв, а малцината оцелели от хората му се изпокриха. Но точно след като го прекършихме, господарят му пристигна с две бригади бродански войници и половината от броданската кралска кабала. И никой не се опита да защити града. Перикаровите ноздри трепнаха. Опитахме. Но Кларемон не дойде да завладява. Поне така казва. Твърди, че е довел със себе си войници, за да помогне в отбраната срещу Кес, Кандидатира се за министър председател на Адро. Ама разбира се, Тамас започна да се разхожда из кабинета. Това военно присъствие в Адопещ пораждаше прекалено много въпроси. И ако искаше да получи отговори, трябваше да го стори с подкрепата на собствени войски. Но двете бригади и деливанците се намираха на седмици път от столицата. Уреди ми среща с Кларемон, каза Тамас. Това може да не е особено добра идея. И защо? Разполага с половината броданска кралска кабала зад гърба си, рече Рикар. Можеш ли да посочиш друга група, която да те мрази повече от кралските привилегировани? Те ще те убият на място и ще хвърлят трупа ти в Адра. Тамас продължи да крачи. Нямаше време за това. Толкова много противници, толкова много аспекти за обмислене. Имаше неотложна нужда от съюзници. Какво е положението на фронта? Все още се държат, но, но? Не съм получавал същински сведения вече почти месец. И през цялото това време не си се свързвал с генералния щаб: Нищо не пречи утре сутрин кезианците да изникнат пред градските стени. Всичко да се продани, нима? Сър, обърна се Фел към рикар. Казахте ли му за Таниел? Тама скочи към рикар и го сграбчи за сакото. Какво има да ми казваш? Говореше се. Това са само слухове, разбира се. Какви слухове? Непотвърдена информация. Говори. Рикар сведе поглед и продължи стиглас. глас. Таниел бил заловен от Крезимир и увесен на показ в кезианския лагер. Но, добави той по-гръмко, това са само слухове. Сърцето на Тамас кънтеше в ушите му. Кезианците бяха заловили момчето му. Неговият Таниел, увесен като парче месо, като някакъв зловещ трофей. Заля го страх, последван от нажежена до бяло ярост. Когато отново дойде на себе си, осъзна, че е изкочил от кабинета на Рикар и изблъсква хората по пътя си към изхода. Олем и Влора го настигнаха едва на улицата. «Къде отиваме, сър?» – попита Влора. Тамас тисна дръжката на пистолета си. «Отивам да намеря сина си. И ако не го заваря жив и здрав, ще изтръгна червата на Крезимир през задника. Глава 3. Адамат отиваше да арестува генерал. Инспекторът седеше в купето на карета, подрусвана от неравностите по пътя и се взираше през прозореца към южните Адрански поля. Земите бяха позлатени от налети житни класове, чието стъбла се превиваха под тежеста на обилието си и леко се поклащаха на вятъра. Всеобщият покой насочи мислите на Адамат към близките му, към съпругата и децата, които бяха останали у дома, и към сина, продаден в робство от врага. Имаше вероятност нещата да не се развият добре. Не, поправи се Адамат. Нещата със сигурност нямаше да се развият добре, що за ненормалник се отправя да арестува генерал във военно време. Правителството се намираше в безпорядък, на практика в безредие. Беше същинско чудо, че съдилищата все още функционираха на местно ниво. Всички федерални дела бяха отложени от екзекуцията на Манучна сам. Бяха се наложили продължителни увещания, подкрепени с подкуп, за да може Рикар Тамблар, един от ръководителите на временния съвет, да подпише заповедта за задържането на генерал Кет. Пак с принуда, макар и не толкова тактична, бяха накарали двама от местните съдии да прибавят подписите си. Адамат се надяваше, че това ще бъде достатъчно. В отговор на отсечения вик на кучияше каретата спря неочаквано и Адамат едва не падна от седалката си. От едната страна на колата все така се разгръщаха ниви, които постепенно преливаха най-напред в хълмове, а в последствие в склоновете на въгленда, чието върхове се мержелееха в далечината. През другия прозорец се виждаше ширещото се на югоисток Адмори. Защо спряхме? Един от спътниците на Адамат се отърси от дрямката си. Нила, млада жена на около 19, с кестеняви кадрици и лице, чието очарование би осигурило място сред придворните. Доколкото Адамат помнеше, тя беше бивша парачка. Все още не можеше да определи точната причина, оправдаваща присъствието й, но привилегированият Бурбадор бе настоял. Адамат отвори вратата и подвикна на кучияша. Какво става? Сержантът нареди да спрем инспекторът прибра главата си обратно в купето. Защо Олдрич бе наредил да спрат? Все още бяха твърде далеч, че да са достигнали Адранската армия. От фронта ги делеше повече от ден път. Каретата потегли рязко само за да свие в страни от пътя. Подмина ги Файтон, последван от три товарни коли с припаси за фронта. «Нещо не е наред», каза Адамат. Нило разтърка очи, за да прогони сънливостта си. «Бо!» рече тя и сръчка рамото на спящия мъж до себе си. Привилегированият Борбадор, единственият оцелял от придворните кабалисти на крал Мануч, се сепна за миг, преди да продължи да хърка. Бо? Нила го зашлеви по бузата. Не спя. Бо рязко се изправи и размаха непокритите си ръце във въздуха. В следващия момент премигна и бавно отпусна пръсти. Безната да те глътне, момиче, каза той. Ако бях с ръкавиците, щях да съм убил и двама ви. Но не беше, изтъкна Нила. Каретата спря. Бо плъзна ръка през рижевите си коси и извади чифт бели ръкавици, покрити с древни руни. Защо? попита магиосникът. Не съм сигурен, отвърна Адамат. Ще сляза да проверя. И той се измъкна от купето, доволен, че има предлог да се отдалечи от привилегирование. Стихийната магия на Бо можеше да убие Адамат, Олдрич и целия придружаващ ги взвод адрански войници само в рамките на секунди. На лисочите си бе видял как с едно махване на ръката Бурбадор бе извил врата на манучовия екзекутор. Макар и чаровен, Бо си оставаше хладнокръвен убиец. С един последен поглед към вътрешността на купето Адамат се отправи по лек наклон към мястото край пътя, където сержант Олдрич се съвещаваше с неколцина от хората си. Инспекторе, приветства го Олдрич. Къде е привилегированият? По-добре свиквайте да го наричате съветник, каза Адамат. Олдрич и Сумтя. Така да бъде? Къде е адвокатът? Натъкнахме се на нещо неочаквано. Нима! Войска отвъд е онзи хребет, обясни Олдрич. Адамат изтръпна. Войска, Нима врагът най-сетне бе успял да пробие. Нима кезианците вече напредваха към Адопещ. Адранска войска, додаде Олдрич. Облегчението на инспектора бе краткотрайно. Но какво правят тук? Попита той. Би трябвало още да се край суркови проход. Или врагът ги е изтласкал толкова назад? Какво е положението? Бо пристъпи до тях, като протягаше ръце зад гърба си. За пореден път Адамат си помисли колко е млад, още в началото на 20-те, най-много до средата. Със сигурност нямаше 30. Противно на това, върху челото му личаха тревожни бръчки, а очите му бяха старчески. Адамат посочи ръкавиците му с очи. Вие трябва да играете ролята на адвокат. Не обичам да излизам без ръкавиците си. Отвърна Бо, докато пукаше кокълчетата си пък и никой няма да види. Войската е далече. Това не е точно така, рече Олдричи и кимна по посока на нагорнището на пътя. Ела мен, обърна се Бог към току-що присъединилата се към тях Нила. Привилегированият и спътничката му се отправиха към върха на възвишението, за да огледат войската. Олдрич стоеше загледан подири им. Нямам им доверие, каза сержантът, когато двамата се отдалечиха достатъчно. Налага се да им се доверим, рече Адамат. И защо? Фелдмаршал Тамас винаги се е оправял и без привилегировани. Но Тамас е барутен мак, напомни инспекторът. Ние с вас не притежаваме подобна дарба. Така че бой е нашата гаранция. Ако нещата не потръгнат, ако генерал Кет откаже да ни последва доброволно, за да се изправи пред правосъдието в столицата, ще имаме нужда от него – за да ни измъкне от каквато каше забъркаме. Олдрич разтриваше слепоочията си с две ръце. Без дни не мога да повярвам, че се оставих да ме въвлечете в това. Вие искате справедливост, нали така? Искате да спечелим войната? Да. В такъв случай трябва да задържим генерал Кет. Бой и Нила се върнаха. Нила се въсеше, а Бой изглеждаше замислен. Какво смятате, че става там? Обърна се привилегированият към Олдрич. Този лагер трябваше да се намира на десетки мили южно от нас. Вариантите са много, рече Олдрич. Възможно е това да са ранени. Възможно е да са подкрепления. Възможно е нашите момчета да са били разгромени и сега да отстъпват. Бо се почеса по брадичката. Беше свалил магиосническите си ръкавици. Пладне е. Ако това бяха разгромени войници, в момента щяха да се отправят към Адопещ. Не мога да определя какво, но нещо не е наред. В лагера имаше не повече от 6 бригади. Прекалено много са за подкрепление и прекалено малко, за да са цяла армия. Трябва да се здобием с обяснение, каза Адамат. Как? рязко попита Бо. Единственият начин да го сторим е да влезем в лагера, което впрочем трябва да сторим. Ако искам да спася Таниел, ако той изобщо е жив и ако искате да ви помогна да спасите сина си, ще трябва да продължим по пътя. И Бо пое обратно към каретата. Нила остана да мести поглед между Олдрич и Адамат. Ако нещата загрубеят, обърна се Олдрич към нея. Можем ли да разчитаме на подкрепата му? Нила се загледа в отдалечаващия се привилегирован. Така мисля. Мислиш. Младата жена свира мене. Възможно е просто да изпепели няколко роти войници, за да си разчисти път и да продължи без нас, рече тя. С какво каза, че се занимаваш? Попита Олдрич. Асистент съм на съветник Бо, отвърна Нила. А преди това? Бях парачка. Те се върнаха при каретата, която скоро отново пое по пътя и не след дълго подмина хребета. Открилата се отвъд гледка секна дъха на Адамат. А дранският лагер покриваше полето в море от бели плътнища. От височината изглеждаше жив, до сушт, като мравуняк, хиляди войници и цивилни сновяха и с него. Каретата спря отново на около километър по-надолу, достигнала предните постове на лагера. Адамат чу как един от дежурните подвиква към Олдрич. Подкрепление попита непознатият женски глас. Не, съпровождаме адвокат по нареждане на временния съвет. Адвокат ли? За какво? Никаква представа. Наредено ми е да го доведа за среща на генералния щаб. Бо държеше главата си близо до прозореца и слушаше напрегнато. Отново си беше сложил ръкавиците, но държеше ръцете си ниско под рамката на прозореца. Пръстите му потрепваха едва забележимо. Това ще се окаже по-трудно, отколкото мислиш, отекчено отбеляза постовата. Олдрич простена. Сега пък какво? Ами! Тя прочисти гърло. Следващите й думи бяха прекалено тихи и Адамат не ги чу. Седящата насреща му Нила имаше съсредоточен вид. Чуха как Олдрич подсвирва изненадано и казва «Благодаря за предупреждението». Миг по-късно каретата отново заподскача. Адамат изруга под нос. «Какво става?» Обърна се той към Борбадор. «Чухте ли вместо отговор, Привилегированият погледна към Нила. Слуша ли, както ти показах? Да, отвърна Нила. Тя приглади роклята си с ръце и се загледа през прозореца. Изглежда, обърна се тя към Адамат, че генерал Кет е била обвинена в предателство. Отвела е три бригади със себе си и се е отделила от останалата войска. В момента Адранската армия се сражава помежду си. Генералният штаб използваше за свое седалище реквизирана ферма, разположена на около една миля от главния път. Около този център шесте бригади разгръщаха своя стан, белите войнишки палатки образуваха дисциплиниран, но и неизбежно реха в лагер. Адамат и Бо трябваше да чакат в каретата близо 3 часа, без да имат право да я напускат, преди най-сетне да бъдат приети. Охранителите недвусмислено дадоха да се разбере, че офицерите от щаба са много заети и срещата няма да трае повече от 5 минути. Фермата се състоеше от единствена обширна стая с каменни стени, широка камина в единия край и два изрядно приготвени сламеника въгъла. На поставената в средата на помещението маса и липсваше един крак. Столове не се виждаха. Върху плота на масата лежаха разгърнати карти, затиснати с пистолети по краищата. Адамат хвърли бърз поглед към картите. Това бе достатъчно, за да останат запечатани в паметта му. Впоследствие щеше да може да ги възпроизведе във всеки един момент, за да ги проучи на спокойствие. Инспектор Адамат. Адамат разпозна генерал Хиланска по портрета от Кралската галерия. Офицерът не беше от високите и се отличаваше със значително наднормено тегло, последица от осложненията, предизвикани от изгубената на младини ръка отдавна прехвърлил средната възраст, Хиланска се ползваше със славата на герой, прословут артилерист от горландските войни. Говореше се, че е един от най-доверените генерали на Тамас, Адамат кимна в отговор и пристъпи напред, за да стисне единствената му ръка. Това е съветник Матиас, представи боинспекторът. Пристигаме по спешна работа от Адопещ. Бос не шапката си и се поклони дълбоко на генерала но Хиланска почти не го погледна. Това ми бе съобщено, рече Хиланска. Би трябвало да ви е известно, че все още се намираме във война. До момента съм отпратил десетки вестоносци от Адро, защото просто не разполагам с времето да се занимавам с вътрешни проблеми. За вас направих изключение, защото работехте по специална поръчка на покойния фелдмаршал Тамас. Определено се надявам, че носите важни новини. Боя се, че сержант Олдрич бе твърде лаконичен по отношение на подробностите, затова бъдете така. Бо пристъпи бързо напред, преди Адамат да е успял да отговори. Разбира се, генерале, каза привилегированият и извади купчина документи от окачената на рамото му чанта. Прелисти няколко, преди да се спре на заповедта, подписана и подпечатана от Рикар Тамблар и двамата съдии. Съжалявам, че не разкрихме повече детайли пред хората ви, но случаят е деликатен. Както виждате, това е заповед за арестуването на генерал Кет и сестрай, майор Доравир. Киланска пое документа и след няколко секунден оглед го подада обратно. Нима допещ не е в течение на ситуацията, попита генералът. Каква ситуация, рече Адамат? В рамките на изминалите две седмици изпратих неколци на вестоносци. Не се съмнявам, че сте осведомени. Не сме, сър, каза инспектор Адамат. Армията се сражава помежду си. Генерал Кет пое командването над три бригади и се отдели. Макар че Адамат вече знаеше това от Нила, смайването върху лицето му не беше престорено. Как така? Защо? Тя ме обвини в измяна, обясни Хиланска. Обяви ме за предател. Каза, че съм си сътрудничал с врага. Когато останалите офицери от генералния щаб ме подкрепиха, Кет събра хората си и се отдели. При тези думи на Хиланска Бо видимо се напрегна, ръцете му трепнаха над джобовете, несъмнено нетърпеливи да нахлузят ръкавиците. Без никакво основание, без доказателства, попита той. Не, разбира се. Хиланска грабна бастуна си и се изправи на крака. Тя се осланяше на думите на пехотинец който ме бил видял да разговарям с вражески вестоносци. А това истина ли е? Попита Бо. Адамът го стрелна с поглед, ала грешката вече бе сторена. Генералът отвърна все така остро. Не, разбира се, ставаше дума за един от нейните копачи. Тези хора са по-скоро изкопаеми, отрепки, прогонени от планинската стража. Най-долна измет. Само като си помисли човек – че тя избра Неговата дума пред моята. Хиланска поклати тъжно глава. Двамата скет се познаваме от десетилетия. Никога не сме били приятели, но и врагове не сме били. Не съм си и представял, че би отправила подобно неоснователно обвинение. Освен ако, генералът протегна ръка по посока на заповета за задържане и Бомо я подаде отново. Освен ако не се е опитвала да прикрие собствените си следи, довърши Хиланска. Адамът се спогледа с магиосника. Самите ние стигнахме до сходно заключение, само че във връзка с военния съд на Таниел Двустрелни. Таниел изпратил съобщение до Рикар Тамблар, в което го съветва да провери документите на генерал Кет. Именно това ни насочи към нея, каза инспекторът. Синът на Тамас е направил това. Той е дважди по-умен, отколкото смяташе Кет. Страшно тъжно. Бо пристъпи край Хиланска с небрежен вид и пъхна ръка в джоба си. Кое му е тъжното? Таниел беше пленен от кезианците, рече Хиланска. Приковаха го да виси над бивака им като трофей. Не! Бо преглътна мъчително, ръката му се отпусна обратно, без ръкавиците. Цялата войска видя. Някои казват, че Таниел искал да се разправи с самия крезимир. Хиланска поклати глава. Той израсна пред очите ми. Радвам се, че Тамас не доживя да види това. Адамат бе съсредоточил вниманието си върху привичките на генерала, над начина, по който лявата ръка наместваше празния ръкав в отсреща, над начина, по който погледът му обхождаше стаята. Генералът лъкатуше около истината. Казваше част от нея, но не и цялата истина. Уви, Адамат не разполагаше с начин да отгатне нещата, които прикриваше. «Значи Таниел е мъртъв?» попита Бо. Кезианците свалиха тялото скоро след залавянето му. Държаха го на показ само един ден, но със сигурност беше мъртъв. Адамат стрел на Бо с поглед. Привилегированият бе пребледнял. Той премигна за момент и остана неподвижен, затаил дъх. Адамат пристъпи към него и протегна десница за опора, но Бо само махна с ръка и без предупреждение изхвърча от стаята. Хиланска го изпроводи с поглед. Странен човек. Да не би да е познавал двустрелни. Поне на мен не ми е известно. Хладнокръвно отвърна Адамат. Зная, че е чувствителен по отношение на смъртта. Разбирам. Хиланска замълча в размисъл, за му лице се навъси. Господин генерал, продължи инспекторът, за да не му оставя възможност да анализира поведението на Бо. Разполагате ли вече с план за обединението на войската ни срещу кезианците? Ако двустрелни действително вече не беше между живите, Адамат трябваше да преразгледа всичките си планове. Дали и при тези обстоятелства Бог щеше да му помогне да спаси сина си или трябваше да разчита единствено на себе си? Чувството за дълг към отечеството налагаше да стори каквото може, за да елиминира настъпилата в армията схизма, така че в това отношение колебания нямаше. Хиланска пристъпи до масата, помете с длан разположените върху една от картите позиционни маркери и започна да я навива. Не мисля, че трябва да обсъждам тактика с вас, инспекторе. Тактика. Ще има ли битка? Адранци срещу адранци. Предвид численото превъзходство на кезианския противник, вътрешните расприщяха да ги обрекат. Беше цяло чудо, че врагът не се възползваше от ситуацията. В мислите на Адамат настъпи безредие, докато той трескаво се опитваше да подреди приоритетите си. Не, разбира се, правим всичко по силите си да разрешим проблема по мирен начин. Всъщност, благодарение на донесените от вас доказателства, има вероятност да успея да убедя съюзниците на Кет. Ако онзи адвокат вече е укрепил стомаха си, нека ми донесе всичките си документи. С тях ще докажем на офицерите, че Кет се опитва да прикрие собствените си престъпления. В най-лошия случай това ще увери войниците, че се намираме на страната на правдата. Разбира се, рече Адамат. Но кезианците. Погрижили сме се за това, прекъсна го Хиланска. Не се тревожете. Ще помогнете, като се върнете в Адопещ и уверите съвета, че ще отстраним това разцепление в редиците си, ще отблъснем кезианската заплаха а след това ще се завърнем, за да се погрижим за броданците. За първи път Хиланска споменаваше чуждата армия, завзела столицата. Адамат понечи да разгърне темата, но генералът махна с ръка в знак, че срещата е приключила и му обърна гръб. Инспекторът откри бо седнал пред къщата, сопрян на каменната стена гръб и потънали в прах пешове. Той го хвана на тлакътя. Елате, оставете ме. Елате с мен. Натърти Адамат и го изправи на крака. Инспекторът шепнеше настойчиво, за да придаде острота на думите си, а също и да остане нечуто от телохранителите на Хиланска. Все още имаме работа. Всичко да върви на майната си. Нали чухте какво каза той? Таниел е мъртъв. И Бо се отскубна от захвата му. Успокойте се, може и да не е мъртъв. Бо трепна като ударен и повдигна очи. Какво искате да кажете? Адамат се почувства гузен, задето пораждаше мнима надежда. Нека най-напред потвърдим истинността на казаното от него, преди да започваме да жалеем. Има вероятност, Таниел да е още в плен, а може и да е избягал, или пък. Инспекторът замълча. Бого наблюдаваше с подозрителен и усъмнен вид. Каква е причината за този оптимизъм? Попита привилегированият не трябва ли да се надявате, че Таниел е мъртъв, за да можем да тръгнем да търсим сина ви? Или просто се опасявате, че няма да удържа на думата си? Адамат действително се опасяваше от това. Нещо хиланска ме притеснява. Онези карти върху масата. Инспекторът си припомни образа, извъртя го мислено към себе си и няколко мига го изучава мълчаливо, преди да продължи. Единственото ми съприкосновение с планирането на битки е от Академията, но съм готов да заложа пенсията си, че Хиланска възнамерява да притисне силите на Кет между собствените си войници и кезианците. Напълно разумен подход от негова страна, каза привилегированият. Не и ако възнамерява да обедини адранските бригади, както ни уверяваше. Борбадор свира мене и се загледа в далечината. Лицето му беше посърнало. Бо, каза Адамат. Бо, той се пресегна и сграбчи Бурбадор за дрехата, за да го обърне към себе си. Бо отскубна реверите си от ръцете му и се отдръпна. Адамат пристъпи по му и го зашлеви през лицето. По гърба му полазиха тръпки на страх. Току-що бе ударил плесница на един привилегирован. Велики богове! Какво го беше прихванало? Стегнете се, каза инспекторът, като полагаше усилие да запази гласа си спокоен. Бо бе зяпнал на среща му, стиснал една от магиосническите си ръкавици, готов да я нахлузи връз пръстите си. Убивал съм хора за много по-малко. Наистина ли? Поне ми е минавало през ума. Сигурен съм, че други привилегировани не са се ограничавали само до мисъл. Разполагате са секунди да обясните защо сметнахте тази постъпка за необходима. Защото имаме дълг. Тук става дума за нещо далеч по-значимо от когото и да било. Отнася се за съдбата на нашите близки и приятели на нашата родина. Вие все още не разбирате защо съм тук, нали, инспекторе? Рече Бо. Тук съм, защото Таниел двустрелни е единственият ми приятел. Единственият ми близък. Обикновено привилегированите не могат да се похвалят с нито едно от тези две неща. Жестоко се лъжете, ако си мислите, че тази страна означава за мен повече от това. Адамат си поедал Бог дъх, облегчен, че Бог все пак отложи екзекуцията му. Ако Хиланска оплеска нещата тук, децата ми ще свършат на кезианския пазар за роби. Длъжен съм да опитам да предотвратя това. Ако най-добрият начин да го сторя е като ви помогна да намерите приятеля си, така да бъде но вие трябва да се овладеете и дискретно да поразпитате наоколо за Таниел. Аз ще се заема с Хиланска. Подир няколко премигвания, съпроводени с накъсано поемане на дъх, Бо се поуспокои. Но ние забравяме наемниците. Промяната на темата бе тъй е внезапна, че инспекторът се нуждаеше от няколко мига, за да проследи връзката. Разбира се, крилете на Адом, наемниците, намиращи се в служба на Адро. Те щяха да са разположили няколко бригади на фронта. Адамат отново си припомни картата на Хиланска, като този път съсредоточи вниманието си над знаменцата. Търсеше символа на ореол и златни криле. Да, ето там, въгъла. Разположили са лагера си на около 15 км от нас. Вероятно се стараят да се държат на страна от междуособицата, каза Адамат. Разумно от тяхна страна. Бо стисна зъби и пъхна ръкавицата си обратно в джоба. Вие започнете да събирате информация. Научете нещо и го направете бързо. Иначе ще се върна обратно и ще разпитам Хиланска по моя си начин. Добре ли сте? Бузата ми е леко изтръпнала. Имам предвид Таниел. Бо придоби вида на човек, преглътнал нещо с неприятен вкус. Момент на слабост, нищо повече. Ще се оправя. Впрочем, Адамат, да, ако отново вдигнете ръка срещу мен, ще ви обърна с карантиите навън. Глава четвърта. Нила изчакваше до каретата Бой и Адамат да се върнат от срещата си с генерал Хиланска. Под нея, в подножието на хълма, се виеше малък поток с разкалени от хилядите бутуши брегове, който се виеше из лагера. Нила наблюдаваше, как една перачка напълва кофа от мътната вода и я завлича обратно до огъня си, където, натрупани върху дъската й, стояха униформите на половин дози на войници. Жената преля вода в казана и седна да го чака да заври, като прокара цапа на ръка по челото си. Едничък различен избор през изминалите месеци делеше Нила от съдбата на тази перачка. Тя сведе поглед към ръцете си. Години наред те стояха напукани и загробели от сапуна, водата и лугата, с които переше. По настоящем бяха смайващо гладки на вид и според Бо скоро щяха да намерят по-добро приложение. Привилегирована. Още не можеше да повярва, независимо от всички онези случаи, в които с очите си съзираше как от пръстите изкача огън. Най-напред в онзи първи миг на разкритие, сетне по време на тренировките. Привилегированите бяха създания – славещи се с коварството и силата си. Те умееха да повеляват на природните стихи, цели армии трепереха пред тях. Струваше и се някак пошло, че една перачка от никому неизвестно простолюдно семейство внезапно открива подобно му гъщество. Самата Нила не можеше да не се чувства измамена. Ако само бе знаела за таящите се в нея способности, щеше да ги използва, за да избяга от ветас или да защити роялистите. Тя стисна юмрук и почувства слаба топлина върху опакото над ланта си, огън, синьо-бял, обгърна кокълчетата и сякаш ръката и без самата сърцевина на огнище. Тя се огледа припряно, за да се увери, че никой не е видял тръсна ръка, за да угаси пламъка и побърза да я скрие зад гърба си. Мислеше си за времето, прекарано с роялистите. Спомни си Розалия, привилегированата, защитавала привържениците на короната дали Розалия бе доловила потенциала на Нила и просто беше решила да премълчи. Или за добрината и към нея имаше друго обяснение. Дали и Нила някой ден щеше да се превърне в жена като нея, достолепна, мъдра и могъща. Дали хората щяха да стоят напрегнати в нейно присъствие, както самата тя някога стоеше край Розалия. Рисара! Нила се откъсна от унеса си и бяха необходими няколко мига, за да си спомни, че това е името, под което трябваше да изпълнява ролята си на асистент на Бо, който от своя страна се преструваше на адвокат. Тя се извърна по посока на гласа и видя магиосника да крачи забързано към нея. Настойчивостта в движенията му я разтревожи. Намерихте ли Таниел? Не. Боя хвана под ръка и я отведе от другата страна на каретата, за да затрудни евентуални послушвачи. Генерал Хилънска каза: че Таниел е мъртъв. Безстрастният тон, с който Бо изрече тези думи, я сепна. Той не спираше да мисли за Таниел още от времето, когато прие Енея и Яков под крилото си. Твърдеше, че това е единственият му приятел. И вече месеци наред го издирваше с плам, на който Нила се възхищаваше. А сега? Наистина, на моменти Бо се затваряше в себе си, дори можеше да бъде хладен, но това. Обаче, Подкани тя. Възнамеряваме да се убедим със сигурност. Адамат смята, че е вероятно Таниел да е още жив. Казаното от Хиланска не е достатъчно. Нило осъзна, че това не е безстрастие, Бо беше в шок. И какво е положението за момента? Хиланска ни отпрати, само че аз няма да си тръгна, преди да съм се убедил, че Таниел е мъртъв. Нужни са ми конкретни доказателства. Тяло, гроб нещо повече от кухата дума на Хиланска. Дори ще отида в кезианския лагер, ако се наложи. В момента Адамат разпитва войниците, за да разберем кое е отказаното от генерала е истина. Аз ще последвам примера му. Бо замълча и се взря в нея. Може да стане опасно. Ако Хиланска разбере кой съм, не е изключено да бъда убит на часа, заедно с теб, Адамат, Олдрич и всички останали от антуражени само защото си се представял за адвокат. Върху лицето на Боза почна да изниква усмивка, която той бързо потисна. Говоря сериозно. Хиланска определено не е почитател на привилегированите и им няма доверие. Той крие нещо, а самият факт, че ние душим наоколо, е достатъчен да ни навлече подозренията му. Той е същият като Тамас. Ще стори онова, което е целесъобразно. Дори и ако това означава да убие мнозина. Това ми се вижда като нещо, което ти би уважил. И мога да изразя уважението си, като не му разкривам какво съм в действителност. Същото се отнася и за теб, впрочем. Бо се загледа в ръцете й и отново замълча. Беше и казал, че единствено боговете са способни да се докосват до отвъд без специалните, покрити с руни ръкавици привилегированите биха пламнали от незащитения допир с чистата магия. С изключение на самата нея, очевидно. А тя определено не беше богиня. Нила не се съмняваше, че стига да изразеше подобно желание, Бо щеше да я отпрати обратно в адопещ на мига. Ето възможността и е да избяга. Да вземе Яков и да се укрие, като използва парите, дадени и от Бо. Да остави опасностите зад себе си. Ако си тръгнеше сега, никога нямаше да се научи да прилага новооткрития си талант. Никога нямаше да срещне друг привилегирован и търпелив, внимателен или просто човечен като Бо. И никога нямаше да може да му се отплати за добрината, проявена към нея и Яков. С какво бих могла да помогна? Попита тя. Нила изчакваше във вътрешността на малка, изградена от дърво и камък постройка, която, по думите на един от войниците, някога бе служила за конюшня. От покрива бе останал само спомен, а парче кравешка кожа изпълняваше ролята на врата, но и тези условия не бяха обезкуражили интенданта на 12-та бригада. По пода бе посипана слама и всяко възможно че бе оползотворено в съхраняването на дървени съндъци и барутни бурета. Бо просто изръча да разпитва за Таниел двустрелни, като подмина протестите й, че тези напътствия са твърде общи и мъгляви – и я остави да се оправя сама. Не можеше да се каже, че той е пример за вдъхновяващ водач. Тя нямаше представа за подхода, чрез който да тръгне да разпитва войници за смъртта на техен събрат. Затова реши да започне от нещата, които познаваше. Въпреки ужаса, съпровождал пленничеството и в леговището на Ветас научи ценни неща от престоя си. Сред тях попадаше и важността на прилежното водене на каталози а също и начините, по които тези записки могат да се използват срещу самите им създатели. Парчето кожа се отмести пред жена на около 50, която бавно пристъпи вътре. Носеше обичайната за дранската армия синя куртка с интендантски символ на яката. Беше висока, с широки бедра и носеше сивеещата си коса на кок. «С какво да ви помогна, мила?» Попита влязлата, докато небрежно се настаняваше върху едно барутно буре. Името ми е Рисара. Поде Нила и приглади полата си. Асистент съм на току, що пристигнали от Адопещ съветник Матиас и се нуждая от достъп до бригадната архива. В такъв случай, военната вдише шумно през носа си. Ще трябва да поискам разрешение от генерал Хиланска. Нила измъкна чиновническата чанта изпод мишницата си и я е разгърна в скута си, след което започна с дисциплинирано достоинство да търси сред подредените вътре документи, до един с внушителен вид. Накрая извади лист и го подаде на интенданта. Това разрешително упълномощава незабавния ми достъп до каквато документация се наложи. Нима смятате, че на генерала му е до подобни формалности в този момент? Военната прегледа разрешителното? Сетне се зачете повторно, а Нила полагаше усилия да не издава неспокойството си. Самата заповед бе напълно валидна, но Бо бе казал че войската се намира извън цивилна юрисдикция. Добре, каза накрая жената и подаде документа обратно на Нила. Какво ви интересува? Сега Нила трябваше да прикрива изненадата си, че получи достъп толкова лесно, а също и обстоятелството, че и самата тя не знаеше какво точно търси. Какво щеше да й помогне да проследи Танил? Позициите му преди предполагаемата му смърт – Донесете ми копия от всички му оби за изминалите два месеца. От всички. Военната дръпна главата си назад. Говорим за няколко стотин страници. Доведете и писър, ако се налага. Мога да почакам. Жената измърмори нещо под нос, но започна да рови и съндъците, струпани в един от тъглите. Нила изчакваше, като си придаваше колкото се може по-търпелив вид. Лорд Вета си изпращаше по всевъзможни възложения, голяма част от които не съвсем законни, и от това бе научила, че стига човек да се държи по очаквания от дадено място начин, повечето от околните не намираха за необходимо да се усъмняват в присъствието му. Ще ви трябва ли и нещо друго? Обади се военната, заровила ръце сред снопове хартия. Не искам да преравям втори път. С какви офицерски досиета разполагате? Интендантът донесе купчина захабена жълтеникава хартия с дебелината на почти една нилина на педия. За това вече ще трябва да се обърнете към адютанта на генерала. Разбира се. Нила пое документите и започна да ги разгръща. Необходимо ли е да направите копия? Всеки е в три екземпляра. Затова колоната с подписи е празна. Ще направим още копия, когато някой намери време. Нещо конкретно ли търсите? Нила се поколеба за момент. Ако споменеше целта си, можеше да се буди подозрени. Но пък мисълта да прерови всички тези доклади и се струваше страшно обесърчителна. Знаете ли дали капитан Таниел двустрелния е отправил някакви искания? Да. Военната се чеса по главата близо минута, явно ровеща памета си. Няколко десетки, ако не се лъжа. Точните дни не мога да ви кажа, но всички искания от барутните магове се отбелязват с БМ в съответната колона. Бяхте много услужлива. Благодаря ви. Ще имате ли нещо против да прегледам документите направо тук? Интендантът сви костеливите си рамене. На мен не ми пречи. Само, че ще трябва да ме извините за момент. Отивам да се изпикая. Нила остана насаме с архивите. Нужни бяха няколко минути, за да се ориентира в подредбата на страниците. Гъсто изписани, всяка от тях разделена от няколко колони. Имена, дати, поръчки и статус на изпълнение. Личаха пет-шест различни почерка, дело на различни интенданти, заключи тя. Щом се натъкна на първото значение БМ, искане от страна на Таниел за повече барут, отхвърлено, търсенето потръгна още по-бързо. Беше открила петото искане за барут, когато чу възрастната жена да се връща. Ето я, каза интендантът. Нило откъсна поглед от листа в проява на учтивост, само за да открие, че пътят и за бягство от тясната постройка е преграден от двама едри войници. Техните тъмно-сини униформи имаха червен кант и носеха високи шапки от меча кожа. Не бяха какви да е войници, а гренадири. Госпожице, каза единият от тях, бъдете така добра да ни последвате. Нилиното сърце подскочи. Случило ли се е нещо? Моля ви, обади се отново първият войник. Елате с нас. И той погледна назад, сякаш нещо го смущаваше: Постарайте се да не вдигате шум, госпожице. Нила не смяташе, че има избор. Можеше да започне да крещи, което от своя страна да привлече Бо. Но дори ако той я чуеше, какво можеше да стори. Те на практика се намираха в вражески лагер. Разбира се, само да си взема нещата. Нила събра документите, привърза ги и ги прибра в чантата. Едва тогава последва войниците. Стойте с нас, ако обичате, стих глас каза единият и пое напред. Нила забеляза, че другият изостана на десетина крачки. Като че ли не искаха да бъдат видени с нея. Поведоха я отвъд главната квартира на генерал Хиланска, сетне отвъд един нисък хълм към друга част на лагера. Нила оглеждаше различните знамена в опит да си спомни бригадите и полковете на Адранската армия. Без успех. Очевидно не я водеха при генерал Хиланска, но тогава при кого? Или я отвеждаха направо в затвора. Водачът внезапно спря край една от белите платнени стени, обърна се и застана като постови пред палатката. «Влезте!» – каза той, като посочи отвора в платнището. Другият гренадир беше изчезнал. Нила се втренчи в плътнището за момент, едновременно неспокойна и любопитна. Тя стисна зъби. Вече беше привилегирована. Трябваше да свикне да се излага на опасности и да поема рискове. Приведе се под брезентовата стена и влезе вътре. Насред палатката седеше непознат, заед да драска стръвно в разгърнатия на скута му бележник. Дори не вдигна поглед при появата на Нила, а само посочи към празния стол срещу себе си и продължи да пише. Младата жена се огледа предпазливо. Нищо не личеше да я заплашва, макар че в един изпълнен с войници лагер това можеше да се промени в рамките на миг. Тя се настани на предложеното й място. По големината на палатката можеше да отгатне, че домакината е офицер. Личеше, че е едър, над 2 метра висок, с подобаващо широки плещи и масивни ръце. Лицето му носеше спомените от множество удари, за това свидетелстваха с кулите и кривият нос. Седеше в стол на колела от онези инвалидните. В единия ъгъл висеше куртката му. Изобразената на рамото емблема показваше два ястреба на фона на Адранските планини. Освен това притежаваше Шеврон с четири ивици. Нила знаеше достатъчно, за да определи, че това символизира полковнически чин. Не беше ли чела неодавна във вестника за някакъв полковник, останал парализиран при проява на героизъм? Мъжът най-сетне престана да пише и повдигна глава. «Вие сте младата жена, която е дошла с адвоката днес», – попита той. «Да, аз съм асистент на съветник Матиас». И от колко време се намирате на служба при съветника, полковникът съсредоточено изучаваше лицето й. Не съм сигурна, че разбирам питането ви. Питането ми беше съвсем ясно, отвърна полковникът. От колко време работите за него? Ползвате ли се с доверието му? Нила разбра, че трябва да направи избор. Или да заложи всичко на Бо, което означаваше, че евентуалното му разобличаване щеше да въвлече и нея, или да се престори, че не е нищо повече от обикновена секретарка. От известно време. И наистина се ползвам с доверието му, Сър, полковникът присви очи. Нима? Тогава ще ми кажете ли какво е замислил този привилегирован? Нила потисна с усилие желанието си да скочи от стола и да избяга. Не разбирам за какво. Оставете преструвките, каза мъжът. Познавам Таниел двустрелни, откакто беше момче. Нима мислите, че не бих разпознал най-добрия му приятел? Простете, сър, рече Нила. Не зная кой сте. Полковник е там. Полковник е там, щом познавате някого, не би ли трябвало да го поканите направо? Върху лицето на полковника изникна едва забележима усмивка. Борбадор е дошъл да търси Таниел, така ли? Нила не можеше да заобиколи подобен пряк въпрос. Този човек твърдеше, че познава Таниел. Това можеше да се окаже най-добрата и възможност да се здобие с информация. А можеше и да се окаже клопка? Да, каза Нила. Етан въздъхна тихо и затвори очи. Слава на Адом! Простете! Той отново я е погледна. За последните няколко седмици не съм спрял да се опитвам да узная какво е станало с Таниел. Никой не го е виждал, откакто кезианците го провесиха над лагера си. Киланска отказва да сътрудничи. Отказва дори да поиска тялото на Таниел от врага гърлото на Нила пресъхна. И Таниел наистина е мъртъв. Не зная, рече полковникът. Беше жив, когато увисна на онази колона. Тогава всички го видяхме за последно, а когато Крезимир уби Адом, той. Момент, какво казахте? Нила не можа да не го прекъсне. Тя се приведе на стола си. Крезимир е убил Адом. Как така? Нима военният бе изгубил разсъдъка си. Етан махна с ръка. Дълга история. И явно все още не е достигнала до Адопещ. Без дни Хиланска не пуска пиле да прехвъркне. В отговор на предишния ви въпрос, сметнах, че би било неразумно да повикам Борбадор при себе си. Надявам се, че наблюдението над вас не е така зорко, както над нимия адвокат. Значи искате да му предадете нещо по мен? Да, не се доверявайте на Хиланска. Не мислят, че Бо се доверява на когото иде, Етан гледаше на към скута си. Не обърна внимание на думите й. Хиланска е великолепен пълководец. Не ми е приятно да говоря така, но не мога да отрека, че в последно време се държи много странно. Както вече ви казах, той отказва да търси Таниел. И категорично отказва да повярва, че Тамас може да е жив. И друго – в последно време започна да снима от длъжност най-верните тамасови хора и да ги заменя със свои собствени довереници. Освен това, не спира да се опасява от някакво кезианско нападение от към южните склонове. Изпрати цели две роти в долините на югозапад, където те няма да могат да сторят нищо, когато кезианците ни нападнат. Нила не можеше да се преструва, че има понятие от вътрешната политика в армията. Но и не виждаше причина ситуацията тук да се отличава от всички останали, където хората постоянно си съперничаха за ранг и статус. До сушт като благородническия дом, в който работеше преди преврата. Знаеше, че Бо не дава пукната пара за военната политика. Но Етан бе видимо разстроен и тя не мислеше, че това знание ще от полза. Можете ли да ни помогнете да намерим Танил? Тихо попита тя. Етан се взираше в квадратната и чанта. Вече съм прегледал исканията на Таниел. Състави някой от тях в мое присъствие. Не мисля, че на вас биха помогнали, но пък още един поглед няма да навреди. Сторих всичко по силите си да разбера какво се е случило с него и стоя на штрек за хора, които се интересуват. Може да се наложи Бода посети кезианците, за да научи повече. Това би било самоубийство, каза Нила. Не, че това би спряло Бо. Възможно е. Съжалявам, че не съм в състояние да ви предложа повече помощ. Утре сутрин заминавам за Адопещ. Ако има нещо, с което бих могъл да улесня търсенето ви, свържете се с мен по някой от гренадирите от 12-та бригада. Благодаря ви, рече Нила. Тя остави полковника и пое обратно през лагера към мястото, където се намираше каретата им. Какво й е оставаше? освен да остане да чака бой да му каже за етан. Съветът на полковника не беше принесъл полза, но Нила се надяваше, че Бо ще се окоръжи да научи, че са намерили съюзник в лагера и че Таниел е бил все още жив последния път, когато са го видели. Каретата бе изтеглена в страни от пътя, в едно дере, а конете стояха разпрегнати. Нила седна в купето и се заеда преглежда документите страница по страница като внимаваше да проверява всеки ред, за да е сигурна, че няма да пропусне нито едно от исканията на Таниел. Колонката, която представляваше за нея най-голям интерес, беше онази, където интендантите внасяха собствените си забележки. До определен момент всяка от молбите му за Барут се отхвърляше по заповед на Генералния щаб. В записите от последния месец това се променеше. Таниел получаваше Барут – а колоната за бележки гласеше «Спецразрешение. Ген. Киланска». Нила отдели въпросната страница, за да я покаже на Бо. Стъмваше се и в един момент Нила преустанови прегледа. Струваше и се странно, че нито Адамат, нито Бо се връщаха. Сега, като се замисляше, сержант Олдрич и хората му също не се виждаха. Тя отпусна глава на стената на купето и се зачуди, дали да излезе да ги потърси, или да остане вътре и да продължи да чака. Стори се, че чу тихо изтракване от към съседната врата на купето. Извърна се, ала вратата си оставаше затворена. Да, обади се Нила. Когато не последва отговор, тя протегна ръка към дръжката и в този момент я споходи мисълта, че макар лагера да приютяваше десетки хиляди, до сега не бе видяла никакви хора в близост до каретата. Вратата на купето рязко се отвори. Нила различи тъмно палто, покрито лице и мътния блясък на стомана. Уловил лъчите на луната. Копето се олюля, когато натрапникът скочи вътре. Нечия ръка се стрелна към нея. Нила се хвърли в противоположната посока и усети как ножът се врязва в диплите на полата й. Тя се извина страни и чу мъжки глас да изругава тихо в опита си да освободи острието от плата, Нила пренесе тежеста си върху плоската страна на ножа и изрита нападателя в рамото. Той залитна назад и сумтя, останал обезоръжен, но още в следващия миг запрати тежеста си към нея. Тя го улови под раменете. Нападателят удари ръцете й и ги изблъска надолу. Едната му ръка се вкопчи в шията й. Пръстите, сключени около гърлото й, пробудиха спомена за противния дъх на лорд Ветас, душил я по същия начин. Внезапно мъжът просъска от болка и отскочи с пламнал бълтон. Нила почувства как натискът престава да стяга шията й, зърна пламъка, обгърнал връхчетата на пръстите й, и скочи върху непознатия, пласкана от разпалилия се в нея гняв. Противникът се опита да я отблъсне, съсредоточен върху гасенето на дрехата си, но Нила се гмурна под ръцете му. Все още пламтящата й ръка намери лицето му и притисна дланта си към него. Кожа и кост побързаха да се отдръпнат под допирай. Писъкът на нападателя секна в зародиш и тялото му застина. Тапицерията на седалката и дрехите му все още димяха и Нила се заеда да ги гаси с полите си. Трупът, чиято глава почти изцяло се беше стопила в отвратителна черна маса, остана полулегнал върху седалката. Нила започна бавно да се отдръпва. Главата й се удари в тавана на купето и тя се приведе все така без да откъсва очи от мъртвеца, над чието въглени меса и дрехи продължаваше да се вие слаб дим. Тя сведе поглед към ръката си. Покриваха я сгърчени парченца кост и плът. Нила, тук ли? Боряско отвори вратата, на която Нила бе стояла облегната само до преди секунди и се вторачи в трупа. Лицето на магиосника оставаше скрито в сумрака. Ела, меко каза той, Улови я за китката и я издърпа навън. Едва тук нила долови противната миризма на изгоряла плът, коса и вълна. Боя отведе в страни, извади носна кърпичка от джоба си и внимателно почисти дланта й, като си помагаше с част от съдържанието на манерката си. Сетне се върна до купето, за да донесе чантата с документи. Аз. Беше и трудно да си поеме дъх. Сърцето й биеше оглушително а ръцете й се тресяха. Току-що бе убила човек, като изпепели главата му. Със собствената си ръка. Ще оставим багажа. Бих запалил каретата, но това ще привлече ненужно внимание. Олдрич и хората му са арестувани. Трябва да намерим Адамат. Нила гледаше ръката си, вече почистена от обгорените гносоти. Все още и се струваше, че между пръстите й лепне кръв. Помъчи се да срещне погледа на Бог трябваше да бъде силна. Ами ако са арестували и него? Ако можем, ще го спасим. Ако не, ще трябва да се оправя сам. А какво ще стане с войниците на Одрич? Бо се огледа замислено. Дори аз не бих могъл да освободя 15 души от вражески лагер. Ще трябва да понесат разстрела заради нас. Да вървим. Той я задърпа за ръката. Не, каза Нила. Как така не? Ти? Ние ги въвлякохме в това. Ние ще ги измъкнем. Безната да те глътне. Нила. Просъска бо. За подобно нещо ще ни трябва помощ, а ние не разполагаме с такава. Нила извърна глава в страни. Напротив, рече тя. Глава пета. Адамат можа да посвети малко повече от три часа на разследванията си. Преди военната полиция да се появи. Той се намираше на сред разговор с един млад сержант засягащ братовчетка и в намиращата се под командването на генерал Кет, трета бригада, когато почувства нечи пръсти над лакъти си. Адамат се извърна с очакването да види Нила или Бо, дошли да споделят напредъка си, но вместо това се извърна и вдигна очи, а после ги вдигна още малко, към непознат човек в униформата на военен полицай. Мъжът имаше грамадна гръд и щом заговори, гласът му отекна като ехо. Инспектор Адамат да, трябва да дойдете с мен. Адамат стисна дръжката на бастуна си и повдигна вежди. Съжалявам, но в момента се намирам посредата на служебен разговор. Ще трябва да изчакате. И той отново се извърна към сержанта с надеждата, че тази проява на авторитет е била достатъчна. Незабавно, прогърмя гласът на полицая. Сержантът се приведе към Адамат. Най-добре го последвайте, инспекторе. Адамат въздъхна тихо, взе си шапката и се обърна към натрапника. За какво става въпрос? Трябва да дойдете с мен. Да, това ми стана ясно. Но аз съм адрански гражданин и имам правото да се осведомя за причината, поради която един пазител на реда настоява да ме отведе. Полицаят вирна брадичка. Намирате се под военна юрисдикция, където тези ваши права, валидни пред цивилната полиция, не въжат, ще ме последвате ли или ще се наложи да ви завлека? За съжаление, не беше толкова тъпоумен, колкото изглеждаше. Адамът кимна отсечено. Ще дойда, но с възражение. Възразявайте колкото си щете. Насам, докато двамата вървяха през лагера, Адамът се постара да мърмори гръмко, като изразяваше неудовлетворението на човек, на когото е било попречено да си върши работата ала под тази фасада сърцето му биеше припряно. Той действително очакваше в даден момент военната полиция да се поинтересува от него. Все пак, щом Хиланска криеше нещо, не би търпял някой да си врено са наоколо. Инспекторът просто не бе очаквал, че въпросният момент ще настъпи толкова скоро. Дали генералът бе разпитал Олдрич? А може би някой от войниците бе разпознал Бо. Прекалено много неща можеха да се объркат, Нямаше как човек да вземе предпазни мерки срещу всеки развой. Може би нервите на девойката не бяха издържали, и тя сама бе изтичала при Хиланска. Не, Адамат отхвърли последната възможност. Онази парачка, която и да беше, тя, имаше неумолим поглед. Лагерният затвор на практика представляваше три затворнически коли, паркирани близо до мястото, където бригадните кавалеристи привързваха конете си. Отведоха Адамат до най-близката кола и един от дежурните й отключи. Едрият стражник хвана Адамат за рамото и го блъсна към колата. Инспекторът стисна зъби и сподави желанието да протестира. Знаеше, че моментът не е подходящ за създаването на врагове. Забеляза, че и трите коли са пълни, заети от Олдрич и хората му. След като бастунът му беше конфискуван, той пристъпи вътре. Олдрич го изгледа мрачно. Виждам, че планът на привилегирования се развива прекрасно, рече сержантът, щом дежурните се отдалечиха. Кога дойдоха за вас? Попита Адамат. Преди няма и половин час. Съобщиха ли причина? Сержант Олдрич поклати глава. Пипнаха ни разпръснати. Някои от момчетата бяха в столовата, двама в нужника. Всичко протече тихо мълком и съвсем чисто. Бяха тройно повече от нас. Той се приведе към решетките и плю навън. Лош знак е, когато действат така. Военната полиция обожава да парадира със силата си. Държат се, сякаш сме изменили на отечеството. Обади се един от войниците. Другарите му кимнаха, а той додаде. Фелдмаршалът не би се отнесъл така с нас. Олдрич погледна към него през рамо. Фелдмаршалът не е тук, каза той. Вие, момчета, помнете, Просто сте изпълнявали нареждания. Ако някой ще поема вината, това ще съм аз. Докато изричаше тези думи, Олдрич гледаше към Адамат. Може би се чудеше дали си струва да се изправя пред военен съд или по-лошо заради човека на среща си. По мрачното мълчание на войниците инспекторът се досети, че вече са водили този разговор. Кога ще ни разпитват? Попита Адамат. Нямаше голям опит с военната полиция, но си представи най-лошия възможен случай. Хиланска целеше да прикрие нещо. Генералът щеше да ги подложи на мъчение, за да разбере какво знаят, след което щеше дискретно да ги екзекутира. Зависи от степента, в която са се разбързали. И от големината на гнездото оси, което сте разлютили с въпросите си, инспекторе. Възможно е просто да ни държат два-три дни и да ни пуснат но Олдрич не звучеше особено оптимистично настроен за подобен развой. Сред задълбочаващата се нощ Адамат разглеждаше околните палатки, напрегнат, в очакване да зърне войниците на генерала, изпратени да ги отведат за разпит. Часовете минаваха. Колкото повече разсъждаваше, толкова повече нарастваше убеждението му, че Олдрич най-вероятно е прав. Хиланска просто искаше да им попречи да създават затруднения искаше да ги отстрани от пътя си и толкос. Все още се намираха в незавидно положение, но тези размисли го поуспокоиха. Тък му започваше да задрямва, опрял рамене в студените стоманени стени на затворническата кола, когато край ухото му просъска нечи шепот. Адамът се извърна и се озова очи в очи с «От колко време сте тук?» – попита магиосникът през решетките. Адамът прогони сънливостта си. «Няколко часа», ако не се лъжа. Пазачите са зашеметени. Разполагаме с няколко минути, преди да настъпи смяната. Трябва да вървим веднага. Адамат се поколеба. Ако Хиланска действително възнамеряваше само да ги задържи, един опит за бягство щеше само да влуши нещата. Междувременно Бо пристъпи до вратата на затворническата кола и близна върха на обвития си в ръкавица показалец. Сгърчи двукратно пръсти и ги доближи до ключалката. Сигурен ли сте, че това е добра идея? Попита инспекторът. Те се опитаха да убият Нила, каза Бо. Не искат просто да си мълчим, искат да ни смълчат за винаги. Нила? Погрижи се за съседната кола. Адамат се извърна и видя, как Нила притичва до по-близката от другите две коли. Младата жена се огледа, сякаш се опасяваше някой да не я види след което повдигна ръката си с обърната нагоре длан, все едно бе обвила пръсти около невидим плод. Адамат се навъси, загледал се в жеста й. Какво се опитваше да направи? Над дланта й затанцува студен синка в пламък. Тя се пресегна и сграбчи ключалката. Металът започна да се топи под допира и и със съскане започна да капе по земята. Един от войниците изруга задавено. Значи излизаше, че и тя е привилегирована. Ето защо Бо толкова държеше да я води със себе си. Но къде бяха ръкавиците й? Адамат нямаше време да размишлява над последната подробност, защото войниците вече го избутваха на свобода. И как да се продъним, ще изведем такава голяма група от лагера. И съска Адамат към Бо. С малко помощ, отвърна магиосникът. Той подсвирна тихо. В отговор от мрака край коневръза изникнаха двама мъже. Те бяха огромни на ръст и всеки от тях носеше купчи на сини от червени униформи в ръцете си. Олдрич заговори отново обо, кажете на хората си да се преоблекат. Току-що бяхте зачислени към гренадирите от 12-та бригада. Вие също, Адамат. Обличайте ги направо върху старите униформи, момчета. Не бива да оставяме никакви следи, как точно сме се измъкнали. Адамът грабна една от униформите и се заеде я навлича върху костюма си. Дори и при това положение пак му беше голяма, тъй като бе пригодена за доста по-снажни хора. След като нахлузи куртката, получи и шапка от меча кожа. Нило обхождаше войниците, помагаше им да се облекат и където се налагаше, да придобият по-прегледен вид. Накрая тя пристъпи до Адамат и бой посочи към двамата гренадири. Вие сте част от почетния ескорт на полковник Етан, обърна се тя към Адамат, който ще го придружи до Адопещ. Той щеше да потегли чак утре, но заминава извънредно поради болест в семейството. Можем ли да имаме доверие на този полковник Етан? Бо се поколеба за момент, сетне кимна. Той е един от приятелите на Таниел. Адамат местеше поглед между Бой и Нила. Двамата привилегировани не се бяха преоблекли. Ами вие? попита инспекторът. Ние ще се измъкнем сами, рече Бо. Не щете за нужно да разяснява допълнително. А гражданската война? напомни Адамат. Това не е мой проблем. Докато магиосникът изричаше това, Нила хвърли оправдателен поглед към Адамат. Вървете, рече Бо. Пазачите се сменят след час. Ние ще изчакаме тук, за да се уверим, че бягството ви няма да бъде забелязано преждевременно, преди полковникът да ви е извел. Сетне ще оставя фалшиви дири, от които ще изглежда, че сте се отправили към адморието. Така ще решат, че сте избягали по вода. Адамат потисна желанието си да му благодари. Все пак нямаше да се намира тук, ако не беше магиосникът. Ами синът ми, Адамат трябваше да си го върне. И Борбадор бе единственият, който можеше да му помогне да го спаси. Ще намеря Таниел, след което ще ви взема от столицата. Имате думата ми. Адамат ким насковано и заедно с Олдрич и войниците последва двамата гренадири. Водачите им напредваха с ускорен ход, към който Адамат се придържаше с усилие. Хората на Олдрич бяха адрански войници макар и не толкова едри на ръст, колкото гренадирите можеха да се впишат в ролята сравнително лесно. Адамат без десетилетие по-стар от тях, размекнат от собствената си възраст и от цивилния, семейен живот. Беше привикнал да се вози в карети, а не да марширува. Някога, още в академията, когато Тамас, който тогава беше полковник, създаде прецедент за издигането на хора от простолюдието до висшите офицерски чинове – Адамат бе обмислял военна кариера. А сега, три минути от потеглянето им, той мълчаливо благодареше на боговете, че не е направил този избор. Скоро пристигнаха в частта от лагера, където се намираха гренадирите от 12-та бригада. Адамат познаваше флага им – два ястреба на Тадранските планини. Той потърси в паметта си нещата, които знаеше за полковник Етан. Полковникът бе професионален военен съвсем наскоро прехвърлил 30-те, по време на службата си се беше отличил в сраженията от една от множеството малки войни в Гурла подир официалния край на тамошните военни кампании. На пръв поглед, възходът му изглеждаше стремителен, ала на фона на сравнително краткотрайните гренадирски кариери в него нямаше нищо странно. Штурмоваците рядко се задържаха задълго, а и едрите тялом рядко притежаваха и съответстващ ум. Адамат си спомни – и че само преди две седмици беше прочел във вестниците за раняването на полковника. Бил останал парализиран. Изтощен от самото поемане на дъх, той различи спряла край периферията на лагера карета, обградена от наброяващ около 50 на души ескорт. Неколци на други гренадири изчакваха по-близо, готови да раздават оръжие и оборудване. Адамат, Олдрич и останалите бяха екипирани набързо. «Строй се!» провикна се някакъв капитан. Ще ми пристигат късно, песове недни. На гръб да носите полковника не заслужавате. Краката да му поливате не ви бива. Да знаете, че до един ще копаете нужници, когато се върнете. Офицерът енергично обхождаше редицата им и размахваше на гайката си. Не пропусна и Адамат, почувствал жилеща болка в прасеца си, той едва не изруга. Но се умя да се овладее, защото не се осмеляваше да излезе от ролята си. Тъй вярно! извика Адамат едновременно с останалите. Капитанът поспря край него и като се приведе, процеди. Ако създадете неприятности на полковника ми, със собствените си ръце ще ви убия. Той отмина, преди Адамат да е успял да отговори. От прозореца на каретата се подаде ръка и потупа по вратата. Адамат едва успял да си поеме дъх, отново трябваше да марширува с ускорен ход. По лицето му вече се стичаше убил на пот, когато каретата напусна коловозите на лагерния път и затрака по павирания път към столицата. Край северния пост забавиха ход и спряха. Двама дежурни пристъпиха до каретата. Адамат се намираше прекалено далече, за да чуе последвалия разговор. Можеше само да стои с нарамена пушка и с притискаща гръбна към ураница и да се надява, че необичайно ниският му за един гренадир ръст и лъсналото още в самото начало на похода лице няма да направят впечатление на никого. Постовият, който стоеше по-близо до каретата, свира мене и им даде знак да продължат. Нито той, нито другарят му си направиха труда да погледнат към Адамат. Краката му плъмтяха, докато колоната напредваше в мрака, а дробовете му щяха да се пръснат. Всички наранявания от изминалата половин година започнаха да се обаждат, но съд го болеше, раните по стомаха и рамото сърбяха, синини, за чието съществуване изобщо не бе осъзнавал, започнаха да пулсират. Осъзна, че е започнал да изостава от останалите гренадири, не само от същинските такива, а и от хората на Олдрич и си наложи да ускори ход. Ама че мизерно съществуване кой би понесъл да подлага тялото си на подобни мъчения. Адамат впрегна възмущението си като изблик на сила. Почерпи сили и от разочарованието от проваленото пътуване. Най-вероятно Таниел не се намираше вече между живите. Щяха да минат седмици или месеци, преди Бода се появи отново, за да възобнови търсенето на Йосип. Ако изобщо се върнеше. Защо ли изобщо се беше съгласил и цялата тази работа с Хиланска и Кет, тази раз пращеше да се окаже гибелна за Адро, в това не се съмняваше. Колкото повече размишляваше над картата, зарната в квартирата на генерала, толкова повече се засилваше убеждението му, че Хиланска не просто се подготвя за евентуална битка, а възнамерява да предизвика такава. Дали Кет действително би обвинила Хиланска в измяна, за да прикрие собствените си следи? Вероятно очакваше, че и други от нишите офицери ще я подкрепят. Или се надяваше да привлече на своя страна наемниците от крилете на Адом. Във всеки случай, щеше да бъде смазана между Хиланска и Кезианските войски. Знаеше ли, че три бригади Адранска пехота щяха да погинат заради нея? Наистина ли беше толкова самовлюбена? Адамато съзна, че е спрял да крачи едва когато зърна каретата и придружаващия я ескорт на 40 на крачки пред себе си. Той се затича, за да ги догони, напукна болката в коленете си и се изравни с последните редици, точно когато капитанът нареди спиране. Адамат започна да си проправя път през войниците, насочил се към каретата. Нечия ръка му препречи пътя. Не помня да съм давал заповед свободно, каза му капитанът. Връщай се в строя, преди да съм те опердашил. Трябва да говоря с полковника, каза Адамат. Нищо подобно няма да правиш. Марш обратно. Адамат нямаше време за това. С настойчив трепет в гърдите, който нямаше нищо общо с напрежението от припрения поход, той възрази. Аз не принадлежа към проклетите ви войници и вие го знаете много добре. Оценявам помощта ви, само че сега ще ви помоля да се махнете от пътя ми. Изпълнявам задача, възложена ми от самия фелдмаршал Тамас. Фелдмаршал Тамас е. Поде капитанът, като се изопна. Спокойно, капитане, долетя глас от каретата. Поснете инспектора да пътува с мен. Адамат потисна победоносната си усмивка. Нямаше причина да си навлича допълнителна неприязан. Той подмина капитана, Отвори вратата на копето и се покатери вътре. Заради тъмнината не можеше да различи чертите на полковника. Но едрата снага не оставяше съмнение. Етан седеше облегнат, вероятно привързан с колани заради състоянието си и се подпираше на бастун. Вече можете да махнете униформата, каза полковникът. Ако изпратят хора подирени, тя няма да ви помогне. Адамат свали тежката шапка и алената куртка и си отдъхна. В следващия момент обаче съжали, защото студеният нощен въздух веднага връхлетя под гизналия от под костюм. Студът го прониза до кости. Благодаря ви за съдействието, полковник, рече Адамат. Това беше най-малкото, което можех да направя. Е там потупа по вратата на купето и в отговор каретата потегли. Таниел ми спаси живота. Той беше добър приятел. Зная, че се опитвате да му помогнете. Просто ми се иска всички да бяхме сторили повече. Не е изключено да съществува нещо, което да сторим. Каза инспекторът и бързо додаде. За армията, разбира се, етани ни сумтя много значително. Сблъсъкът между Кет и Хиланска може да означава края на Адро. Продължи Адамат. Измивам си ръцете от цялата работа. Връщам се обратно на север, оттеглям се в пенсия. Един сакат гранадир никому не е от полза, без значение дали ще спечелим войната. Но? Няма но, инспекторе. С радост ви помогнах да избягате от машинациите на Хиланска, но намесата ми свършва тук. Разбирам. В израз на обзелото го бесилие, Адамато Дари си умрук под ланта си. Сега в гласа на Етан се долавяше колебание. Ако има нещо, с което бих могъл да улесня завръщането ви, ще го сторя. Да, има. Отзова се Адамът и започна отново да се обнадеждава. Препоръката ви определено би ми била от полза. На кого желаете да ви препоръчам? Бригаден генерал Абракс от крилете на Адом. Мислят, че открих как да спася войниците на генерал Кет. Глава 6. Таниел наблюдаваше взвода адрански войници които претърсваха дъното на каньона дълбоко под него. Следеше ги още от Варидийската долина, където преди два дни се бяха отлъчили от ротата си. Бяха дозина, облечени в стандартната синя адранска униформа, в пълно снарежение, стиснали готови за стрелба пушки. Бяха прекосили долината предпазливо, без да изминават повече от километър на ден, като претърсваха всяка диря, пътечка и пролука. Ако запазеха темпото, след още два дни щяха да достигнат скривалището на капоел. Таниел потисна порива си да скочи на крака и да изкрещи. Искаше му се да се втурне надолу по склона, да се запарзаля по сипея и да размахва ръце, за да привлече вниманието им. От последния път, когато бе вкусвал истинска храна и беше спал в меко легло, го деляха седмици. Кожата му стоеше напукана, покрита с вкоравена мръсотия, а тялото му още напомняше за побоя, нанесен му от войниците на Крезимир. Отдавна не обръщаше внимание на собствената си миризма, сигурен знак, че е привикнал към вонята. Единственото, което го възпираше да оповести присъствието си, бе глождащото го съмнение. Беше повече от вероятно тези хора да търсят именно него. Югозападните Адрански планини бяха почти непроходими, Пресичащата ги плетеница от долини не отвеждаше до нищо значимо. Нямаше друга причина, която да оправдае присъствието им. Същинският въпрос беше защо го търсеха. Никой друг от висшите офицери нямаше основание да изпраща две роти по Диремо. А генерал Хиланска бе изменил на Таниел, на Тамас и на Адро. Може би тези войници бяха негови доверени хора. А може би Тамас се беше завърнал и те бяха приятелски настроени но нали щяха да зуват името му, ако бяха доброжелателни. Колебанието не спираше да го измъчва. От това разстояние нямаше как да различи лицата им. Изруга тихо. Ако разполагаше с барут, щеше да може да зърне лицата им от много по-далеч. От няколко часа да се спусне безшумно и незабелязано. В ботушите му потракваше чекъл, а пръстците му плъмтяха от напрежение. Почти се здрачаваше, когато най-сетне зае позиция в сянката на една канара на около 150 на крачки над войниците, където приклекна и се спотъй. По челото му се стичаше пот. Отново изруга. Всеки от войниците носеше пушка с нанизан щик. От голямо разстояние човек не можеше да различи подробности за същината на оръжието, но от настоящата си позиция съвсем ясно видял простеното, гладко дуло и заобления приклад. Това не бяха огнестрелни оръжия. Тези пушки използваха с гъстен въздух, за да запращат куршумите си. Деликатни и капризни оръжия. Войниците ги използваха само когато им се налагаше да убият някой барутен мак. Таниел остана скрит до смрачаване, като наблюдаваше как войниците се приготвят да нощуват. Вечерта пое обратно нагоре по страмнината. Козите пътеки го отведоха отвъд билото и той пое споредно на върха като вървя близо километър до тесния процеп между две огромни, плоски канари. Капоел седеше кръстато, опряла гръб върху каменната стена на пещерата им. Луничките й не се виждаха под пласта кал, по тъмната и връхна дреха личаха множество разкъсвания. Тя вдигна поглед към него, при което главата й леко се олюля от изтощение. Взвота дрански войници, каза Таниел. Въоръжени до зъби с въздушни пушки. Той се отпусна до нея, като умишлено избягваше да поглежда към восъчната фигурка, която беше положила пред себе си. Несъмнено хора на Хиланска. Струваше му се, че умората се е просмукала до мозъка на костите му. Всяко мускулче го болеше, а ръцете му трепереха от копнежа по барут. И все пак това си беше напредък. Само допреди няколко дни не можеше да се държи на крака заради абстиненцията в момента напредват по протежение на долината. Скоро ще достигнат завоя, сетне ще поемат насам. Няма да им отнеме повече от два дни. И прашинка Барут не носят със себе си. Таниел си наложи да се усмихне. Капоел отпусна глава на рамото му и той се постара да седи с изправен гръб. Не можеше да допусне да издаде собствената си слабост. Нямаше да е справедливо спрямо нея. Не и след като го беше спасила. Собствената й магия му даваше сила. Капоел беше удържала Бог със силата на собствената си воля. Таниел сведе най-сетне поглед към восъчната фигурка, положена върху земята. Нямаше как да сбърка лицето, разпознаваше го по деликатната челюст, златистата коса и противната празнота, зееща на мястото на едното око. Камък с големината на Таниеловия юмрук притискаше гърдите на куклата, а от главата изтърчеше дълга игла, той нежно отмести главата на Капоел от рамото си. Време е, каза Таниел. В повдигнатите към него очи се четеше питане. За момент се опита да отгатне звученето на гласа й. Той я целуна по челото и се изправи на крака. Отивам да убия сънародниците си. Таниел се спусна обратно по склона точно след полунощ. Нощта се случи мрачна, с закриващи полумесеца облаци. Цялото му тяло се тресеше под напрежението от слизането. Налагаше се да напредва бавно, за да не предизвика свличане от сипея и безшумно, за да не стресне спящите наблизо животинки. От непрекъснатото взиране в мрака го боляха очите. Можеше да разчита единствено на мускета, задигнат по време на лодешкото бягство от кезианския лагер. И то само на щика му, защото не разполагаше нито с барут, нито с куршуми. Куртката си остави в пещерата при Капоел. Винаги имаше опасност сребърните копчета да уловят някой от редките лунни лъчи и да издадат присъствието му преждевременно. По същата причина беше покрил катарамата на колана си с кожа. Болезнено остро усещаше липсата на барут. Едничко смръкване щеше да му позволи да вижда съвсем ясно в мрака и да изостри сетивата му щеше да заглуши болката в костите, да успокои разранените гръб и нозе и да го дари с силата и бързината, които щяха да превърнат сблъсъка му с дози на противници в нещо съвсем. Е, не съвсем лесно. По-скоро постижимо. Приклекнал на склона, той проучваше плячката си. Взводът Адрански войници се беше разположил да нощува в сянката на триметрова скала с тичеща се по нея вода с гръб към плитка ниша в стената на каньона. Един от тях стоеше на пост на върха на водопада. Подир още няколко минути оглед, Таниел успя да различи и втория постови, по-надолу, отдалечен на около 30 на крачки от лагера. Позицията беше подбрана добре, защото отстраняваше възможността за изненадващо нападение. Само, че Таниел не възнамеряваше да се промъква изненадващо. Не и сам. Единствено шумът на водопада щеше да прикрива приближаването му. Макар затрудненото от тъмнината виждане да представляваше известна пречка, той обмисляше евентуалното нападение от една седмица насам. Беше разучил целия терен, така че можеше да се оправи и с затворени очи. Това място бе една от набелязаните по-рано потенциални позиции, където съгледвачите биха се разположили да нощуват. Дори разположението на постовите им отговаряше на Таниеловите предвиждания. Заради сините униформи щеше да е трудно да различи войниците, ако не бяха сребърните копчета. Тук той неочаквано се поколеба. Беше отраснал сред тези хора, може би не сред конкретните войници, но сред техни другари със сигурност. Те бяха негови братя и сестри. Но тогава защо вървяха по дирите му с въздушни пушки? Единствено Хиланска имаше възможност да се здобие с толкова много подобни оръжия в Адро. Единствено той можеше да разполагат с толкова много доверени хора, склонни да се изправят срещу Барутен Мак. Убивал са мадрански войници и преди, напомни си Танил. Противните войници на генерал Кет, изпратени срещу него, и Капоел. Мога да го направя отново. Чакълът се размести тихо под стъпките му, когато възобнови спускането си към върха на водопада. Жената на пост извъртя леко глава, дулото на въздушната и пушка се повдигна. Таниел застина, затъил почти на пълно дъх. Стори му се, че е минала цяла вечност, преди пустовата да отпусне оръжие и да се обърне на изток по протежение на долината. Таниел нагази в потока и почувства как студената вода изпълва бутуша му през дупка в подметката. С плавни стъпки се запрокрадва към пустовата. Стисна върха на мускета си, за да отдели щика. По шията му плъзнаха неприятни тръпки, когато ножът не помръдна. Той завъртя по-силно, но отново не успя. Побърза да потуши прилива на паника. Можеше да се справи и с голи ръце, но липсата на оръжие правеше нещата както много по-несигурни, така и много по-лични. Внимателно остави мускета на брега на потока и на три големи крачки прекуси остатъка от делящото го разстояние. Едната му ръка се стрелна около врата на дежурната, другата се притисна към гръбнака й. Незабавно засили натиска, като напрегна мускули, за да пресече достъпа на въздух и кръв до мозъка. Жената изхриптя и изтърва оръжието си, което изтрака в дъното. Сърцето на Таниел се сви при звука и той напрегнато се заоглежда, без да прекъсва мислено да брои. 20 секунди за несвяст. 4 минути за сигурна смърт. Паническите и опити да се отскубне, изгубиха настойчивост още на осмата секунда. Таниел продължаваше да отброява и когато стана ясно, че никой не е чул изтърваването на оръжието и няма да има тревога, затвори очи. Защо пък да пощадява войниците, изпратени да го заловят? Стигаше едничък от тях да оцелее, за да доведе със себе си цялата рота. И тогава Таниел щеше да има насреща си 200 души, ако не и повече, Дошли специално заради Него. Заради Него и Капуел. На 18-та секунда жената престана да се мята. Таниел задържа мускулите си напрегнати и я притисна към себе си. Прегръдката на убиеца, така го наричаше Тамас. Таниел почувства влага върху страните си. Спомни си как неодавна, отново в планините, но далеч на изток, взема на прицел най-добрия си приятел. Осъден на смърт заради магическите си способности на привилегирован. На 30-та секунда пусна жената, не чувстваше достатъчно ярост, за да подхранва силата си. Задържа увисналото в ръцете си тяло и внимателно го положи на брега на потока. След като приближи длан до устата й, за да се увери, че е жива, Таниял прокле слабостта си и бързо се отправи надолу, за да заобиколи лагера. Закова се на място, когато един от спящите се размърда, но въпросният двойник само промърмори нещо в съня си, намести се и продължи да спи. Ушите на Таниел бучаха. Първоначалният му план, в най-добрия случай посредствен, се опираше на отстраняването на постовите, последвано от избиването на спящите. Жестоко, но ефикасно. А какво можеше да стори сега? На сутринта, когато се събудаха, щяха да разберат, че са били нападнати щяха да разберат, че са го открили. И какво щеше да е постигнал с мисията си? Нищо. Занесен в тези мисли, Таниел не осъзна, че е започнал да напредва непредпазливо. Изпод крака му се изхлузи камък, който увлече и други след себе си, и Таниел изруга. Постовият до този момент с гръб към него се извърна с очуден вид. Таниел се хвърли напред и стовари юмрук под челюста му. В същия миг сграбчи куртката му, за да задържи изтърваното оръжие. Мъжът се свлече на земята. Под светлината на показалата се за момент Луна Таниел се взря в лицето му. Младо, все още с детска мекота, недокоснато от бръчките на години кампании. Изглеждаше на около 18. Може би новобранец. Той повдигна въздушната пушка и прокара ръка по нея. Оръжието имаше дълго, гладкоцевно дуло, като на мускет склапанов механизъм на мястото на затвор и заоблен въздушен резервуар вместо приклад. Макар и страховита заплаха за един барутен мак, високите производствени разходи в съчетание с ненадежността на тези оръжия бяха попречили на по-широкото им разпространение сред кезианската армия. Тамаз ги беше забранил изцяло на територията на Адро. Не беше никак трудно да се струши механизмът на оръжието. Алатаниел трябваше да остави недвусмислено послание. Той повдигна ръката си към нощното небе, загледан в лунната светлина, процеждаща се между пръстите му. Спомни си как уби онези адрански войници, копачите. Спомни си, как обвива с пръстиченето на онзи от тях, възнамерявал да насили капоел и дръпва. Спомни си усещането от разкъсаните сухожилия, напразно опитали се да задържат челюстната кост. И всичко това без бърут тласкан единствено от собствения си гняв и таинствената магия на Капоел. Таниел стисна дулото на въздушната пушка с две ръце и се напрегна. Бавно дулото започна да се огъва. Той го изви под прав въгъл, без да обръща внимание на негодованието на мускулите си. Подир това се промъкна обратно в лагера. Събрав всички въздушни резервуари в един зеблен чувал, същото стори с раниците и дажбите, взе един нож – сабя и храна, която щеше да стигне на него и капоел за около месец. Не докосна спящите войници. Те щяха да се събудят на сутринта или когато часовите им дойдеха в съзнание и да открият, че са били ограбени. А в средата на лагера, до сами огъня, щяха да заварят 11 въздушни пушки, струпани в прилежна купчина и с огънати под прав ъгъл дола. Глава 7 Нила изчакваше на северозапад от Адранския лагер с влажна от росата Рокля. Звездите над нея оставаха скрити от слой облаци и въпреки хилядите огньове в лагера на юго и топлото тяло на бокрай нея, тя се чувстваше съвсем сама в пустоща. Ако в момента беше светло, щеше да зърне пред себе си равнините на юг от Адопещ да се простират чак до величествения катранен лес, който се издигаше в подножието на въгленда на запад. На изток щеше да види Адморието, а на юг – Адранските планини, естествена граница между Адро и Кес. Някой беше казал, че кезианците наричат планинската варига с друго име – Крезим планина. Нила разтърка ръце, за да ги стопли, и разсеяно се почуди за названието, с което останалите държави отбелязваха тези върхове върху картите си. Есеният хлад вече се усещаше. Много скоро листата на дърветата щяха да започнат да окапват. А всичките и дрехи бяха останали в багажа, привързан за покрива на каретата, която бяха изоставили в Адранския лагер и в чието купе лежеше трупът на асасин със стопено лице. «Все още ли възнамеряваш да помогнеш на Адамат да спаси сина си?» попита тя. И в следващия момент осъзна, че ако Бо не беше искрен с Адамат, то нямаше да се поколебае да скрие истината и от нея. До нея Бо се намести. Двамата се измъкнаха от лагера безпроблемно, благодарение на някакъв негов магически трик, който ги правеше невидими за погледите на войници и пустови. От бягството насам не беше казал почти нищо. Аз държа на думата си, рече Бо, това кратко колебание. Съжалението в гласа. Той не иска да го стори. Смяташ, че изобщо не е трябвало да вземаш Адамат и Олдрич със себе си, тихо каза Нила. Бой сумтя, но не каза нищо. Права ли съм? Разбира се, че не трябваше. Това само усложни нещата. Определено ни помогна да си уредим среща с Хиланска, но заедно с това застраши живота им, а за нас създаде пречки. Ако бях сам, щях да се промъкна в лагера. Да изтръгна с мъчение истината от неколци на ключови хора и пак така незабелязано да изчезна. Странен беше начинът по който Бо изразяваше съжаление, че е застрашил нечий друг живот, а още в следващото изречение изтъкваше желанието си да измъчва невинни войници. За Нила тези неща бяха взаимоизключващи се и въпреки това продължаваше да смята, че Бо е добър човек. Може би грешеше. А може би нещата не бяха толкова прости. Бо махна небрежно с ръка, сякаш в отговор на нещо неисказано от нея. Вече трябва да е в безопасност. Сигурен ли си? Липсата на затворниците със сигурност трябва да е била установена до сега, отвърна Бо. Ако Хиланска искаше да вдигне врява, равнината отдавна щеше да гъмжи от патрули. Щяха да изпратят и конници подир от пътувалия полковник. Не. Хиланска ще потули нещата. Може би не разполага с хората или с времето да организира търсене. Главата на боса наклони към Нила и тя различи смътните очертания на усмивка върху лицето му. Може би убиецът със стопената глава ги е обезкуражил. Нила преглътна. Не искаше да говори за това. Без ни дори не искаше да си го спомня. Усещането за топящия се под пламъците череп щеше да й носи кошмари месеци наред. Тя потръпна. Какво точно чакаме тук? Шпиони, отвърна Бо. Нила нямаше как да не се намръщи. Шпиони тук. Та нали нищо не се вижда? Не дей да гледаш към лагерните огньове. Дори и от това разстояние те замъгляват взора. Тък му това правеше до този момент, изпълнена с желание да спи някъде на топло тази вечер. Стракащи зъби тя се притисна по-близо до Бо. Застанали сме насред нищото. Защо му е на някой шпионин да идва тук? За да заобиколи часовите, рече Бо. Нил различи очертанията на ръката му, когато той посочи. Тук долу е лагерът на Хиланска. А пак ето там, магиосникът посочи на юг, на около десетина километра се намира лагерът на Кет. Отвъд нея е са секезянците. Там и той посочи на северозапад. запад лагеруват наемниците от крилете на Адом, които са дългогодишни служители на Адро. Отдръпнали са се на разстояние, докато работодателите им се бият помежду си. Именно с одобрителен тон потвърди Бо. Поради настъпилото разделение в армията Хиланска надали изпитва доверие към собствените си хора, затова неговият шпионин няма да мине през препятствията на юг, а ще се отправи на север, като се преструва на пътуващ за столицата куриер но ще следва пътя само около 3 километра, след което рязко ще свие и ще тръгне насам. От това място може да продължи към Кезианския стан, лагера на Кет или към наемниците. Зависи къде е връзката му. И откъде знаеш всичко това? Бо прихна. Израснал съм на улиците, а подир това съм живял в дома на фелдмаршал Тамас. Малци на привилегировани са имали достъп до подобна школа по отгатването и разгадаването на стратегии. А сега престани да задаваш въпроси и отвори третото си око. Почти всеки, притежаващ магическа дарба, можеше да използва третото си око, за да поглежда отвъд. Това им даваше възможността да проследяват както проявите на самата магия, така и онези, които умееха да си служат с нея. Това беше първото нещо, на което Боя научи – да се взира отвъд очевидното, за да види намиращата се под него магия. Нила пое няколко плитки глътки въздух и притвори очи, за да се съсредоточи върху мускулите около очните си ябълки. Процесът не се отличаваше особено от кривенето на очи. Внезапният пристъп на гадене едва не я накара да се превие, ала тя удържа и раздалечи клепачи, за да погледне отвъд. Разгърналият се пред нея свят бледнееше, като съзиран през плътен вуал. Ясно можеше да различи очертанията на пейзажа, ала сега те изглеждаха небрежно загатнати в поредица от пастелни цветове, до сущ като скица. Тя се извърна към Адранския лагер и за момент изглеждаше, че броят на лагерните огньове се е удвоил. Това беше сиянието на чудаците. Множеството светлинки превръщаха стана в бляскаво петно. Мисля, че ще повърна, каза Нила. Шепотът на Бофохото и я сепна. Не се подавай, с натрупването на опит гадането постепенно отминава. Така ли ще видим шпиони в тъмното? Именно. И смяташ, че той ще бъде привилегирован или чудак? Няма да е привилегирован, рече Бо. Възможно е да е чудак. Подбират ги за шпиони, защото това им осигурява предимство. Но дори и нашият шпионин да не е, това е без значение. Защо? Барутните магове не могат да виждат обикновените хора отвъд. Чудаците също. Но привилегированите могат. Именно, макар че тяхното сияние е много по-слабо. Ако привилегированият блести като огън, а чудака сравним с фенер, то обикновеният човек е светулка. Говорим за толкова слаб блясък, че неопитният поглед може да го пропусне. Втренчването отвъд започваше да й причинява болка. Усещаше сухота в очите си, а непосредствено зад слепоочието усещаше зараждането на главоболи. Има ли изобщо някаква практическа полза? Нужен е остър взор, рече Бо. И практика. Ако това е практика, не искам да се упражнявам повече. Винаги съм мразил упражненията, каза Бо с топлота в гласа. Но няма друг начин човек да стане по-добър. Няма друг начин да станеш по-умен и по-силен от онези, които искат да те наранят. А когато си привилегирован, всички го искат. Струваше и се, че самите и вътрешности напират да изкочат. Нима бе възможно човек да поддържа това състояние продължително време. Самата представа за подобно нещо я потрисаше. Помниш ли колко мразаше лорд Ветас? Нила едва не изтърва концентрацията си. Не каза нищо, защото не се доверяваше на гласа си. Помниш ли как те е карал да се чувстваш безпомощна? Прошепна Бо. Припомни си цялата тази омраза, спомни си гнева, съсредоточи ги и ги задели на страна. Не дей да размишляваш над тях, това само ще те ожесточи. Задели ги и ги използвай като напомняне, защо никога повече не искаш да бъдеш безпомощна. Вземи слабостта си и я направи своя сила. Ти ще бъдеш могъща, привилегирована, Нила. По-силна от всеки, когато съм познавал. По-силна от мен. Само, че ще трябва да положиш усилия. За втори път Нила едва не развали концентрацията си, този път от смях. Тя, могъща. По-силна от Бо. Това и се струваше нелепо. А колко силен си ти? Порядъчно. Имам си своите слабости, но ги компенсирам с коварство това не ми се вижда честно. Лъжата и измамата са допустими, когато става дума за живота ти. А това винаги е така, когато говорим за кралската кабала. Един ден можеше да я оглавя. Особено след като узнах редица. Тайни. Какви тайни? Древно магиосничество. Като, например, как да нагъвам същината на отвъд около себе си, така че да оставам невидим за привилегировани и чудаци. И кой те научи на това? Сега в гласа му имаше веселие. Една много възрастна жена. Тя ме научи на много неща, на които вероятно не е трябвало да ме научава. В крайна сметка, самата тя си изпати от тях. Бо замълча. Има още нещо за същината на привилегирование, което трябва да знаеш. Само едно. Да, но то е доста лично. Сърцето на Нила трепна. Какво ли щеше да се окаже? Нима? Тя държеше мистичния си поглед, съсредоточен върху тъмното пространство на север от Адранския лагер, в търсене на някакво движение. Мислено благодари на боговете, че Бо не може да види червенината по страните и в тъмното. Ще имаш нагони? Какви нагони? Това беше глупав въпрос. Нила отлично знаеше за какво говори. Бо продължи с напълно делови тон. Ще ти се иска да завлечеш всеки го в леглото. Постоянният допир отвъд превръща привилегирования в разгонено животно. Това засяга и двата пола, макар че жените като цяло се владеят по-добре. А ако при мен не се появят подобни желания, ще се появят. Имаш ли вода? Вземи. Бо постави манерка в ръцете й. Затвори третото си око. Иначе ще припаднеш. Нило осъзна, че цялото и тяло се тресе от усилието да се взира отвъд. Тя наруши концентрацията си и благодарно поема нерката. След като отоли жаждата си, се обърна към Бо. С много жени ли си бил? С няколко. Чувала съм разни истории за привилегированите. По-голямата част от тях, вероятно, са истина. Последва известно мълчание. Нила усещаше, че той я наблюдава. Нила, ако тази нощ или утре вечер заловя шпионин, ще трябва да го измъчвам. А тя тък му бе започнала да се радва от смяната на темата. Налага ли се? Попита. Нужни са ми сведения. И не можеш просто да извлечеш истината от него с магия. Иска ми се да беше възможно. И няма друг начин. Аз не съм добър човек. Никой привилегирован не е. Загаднатото в тези думи не се хареса на Нила. Аз съм на път да стана привилегирована. Ти си привилегирована. Дори и да се намираш в самото начало на обучението си. И ще трябва да върша отвратителни неща, за да оцелея. Ти вече започна. И ще продължиш. Тя си спомни лепкавия допир на кръвта между пръстите си и начина, по който черепът на нападателя се разтече под дланта и като размекнат восък. Това е вторият път в рамките на няколко минути, в който предричаш какво ще правя. Толкова добре ли ме познаваш, привилегировани Борбадор, Нила почувства нежния допир на ръкавицата му върху бузата си. Сетне той се отдръпна. Известно време двамата седяха в мълчание, заслушени в шумоленето на стремглавия вятър сред полята. Някъде наблизо се обади Бухал. Неочаквано Бо се раздвижи, свали сакото си и обгърна раменете на Нила с него. «Добре съм», каза тя. «Чувам как забите ти тракът». Белотата на магиосническите ръкавици се открояваше на фона на нощния мрак, Нила лесно можеше да проследи движението му надолу по хълма. Тя се приготви за очаквания пристъп на гадене и разгърна третото си око. Дали и Бо правеше същото? Неговото сияние отвъд едва не я заслепи с пъстрата си яркост. Той разгърна ръце в страни и тя зачака да се случи нещо повече. Но Бо все така не помръдваше, а продължаваше да стои неподвижен, подложил лице на вятъра. Бо, просъска тя. Магиосникът се заискачва обратно към нея. Да, видях го. Видях движение. Къде? На юго -исток. Следва подножието на хълмовете. Поне ми се стори, че съм видяла нещо. Може би. Не, прекъсна я бо с мрачен глас и изпука кокълчета. Аз също го видях. Стой тук, той се отправи в посоката, в която Нила бе зърнала почти незабележимото сияние като напредваше с напълно уверена крачка. Тя пое нервно дъх, отново връхлетяна от усещането за самота сред ветровития мрак. Погледна към адранския лагер, чието огньове от това разстояние приличаха на жарава и за пореден път си представи как лежи край някой от тях свита в дебел спален чувал, на топло и в безопасност. Макар че Бо би заявил, че един привилегирован никъде не се намира в безопасност. Дали и бе заръчал да остане тук, за да изпести гледката на мъченията, на които щеше да подложи някой клетник, или защото я смяташе за слаба? Може би и двете. Тя беше привилегирована. Негови собствени думи. Не можеше да си позволи да бъде слаба, ако искаше да оцелее. Силата на магията биваше придружена от чуждите очаквания. Хората щяха да очакват от нея да използва способностите си в името на властник, отечество или богатства. Хората щяха да се опитват да я използват. Дали тези способности щяха да изострят апетитите й? Не просто чувствените апетити, за които говореше Бо, а и стремлението към богатства, слуги и авторитет. Този страх не й даваше мира. Какво можеше да стори? Да избяга в някоя далечна страна и да се надява, че никой няма да я забележи. Или да се научи да владее способностите си и да приеме и приветства могъществото, което и носеха. Нила не искаше да бъде лош човек, а Бо представяше привилегированите като лишени от избор струваше и се, че вътре в нея вече се е разгоряла война, която ще определи, що за личност ще бъде самата тя. Бо, осъзна Нила, бе разтърсван от същата тази война. Тя се изправи на крака. Бо вече прекосяваше хребета на втори хълм. Нила отвори третото си око, но не можа да намери предишния оттенък светлина. Борбадор също не се виждаше, прикрит чрез споменатия по-рано номер. Нила затвори третото си око и се запрепъва в тъмното, забързала по диремо. Четвърт миля и един изкълчен глезен по-късно тя докуцука до мястото, където Бо стоеше приклекнал сред високите треви. Дори и с обикновени сетива можеше да долови напрежението му. Той се взираше в мрака, подобно на планински лъв, дебнещ плячката си. Без да извръща глава, магиосникът прошепна. Какво има? Трябва да остана с теб. Последва кратко колебание. Сигурна ли си? Да. Добре. Нашият човек, който и да е той, се задава право срещу мас. Ти не прави нищо, защото не умееш да прикриваш магията си като мен. Не бива да рискуваме някой чудак да забележи проявите. Когато шпионинът се появи, ще го препъна с земя и ще го обездвижа с въздух. Ти стой тук! Нила приклекна добо върху увлажнелите си от тревата колене. По посоката, в която гледаше той, заключи, че шпионинът напредва през долчинката между два хълма. Но самата тя все така не виждаше нищо – за това предостави инициативата на Бо. Не и се наложи да чака дълго. Ръцете му се раздвижиха неочаквано две белезникави сенки в мрака и нила зърна искра, щом пръстите му затанцуваха. От дерето под тях долетя вик, секнал преждевременно, и Бо скочи на крака. Да вървим! Двамата се запръпаваха по нанадолнището, предвождани от избързалия напред Бо. Кротувай, мътните те взели няма за къде да бързаш. Чуха се няколко приглушени и сумтявания, последвани от блясъка на лъч мътна светлина, напомнящ фенер. Тя се зараждаше от рамото на Бо и разкриваше борбата му с някаква дребна фигура. Та това е дете. Неволно, каза Нила. Дали не бяха заловили погрешния човек? Обикновен, невинен пратеник или пък млад барабанчик решил да избяга от лагера. Бо я изгледа ядно и обърна момчето по гръб. То продължаваше да се мята като риба на сухо, макар крайниците му да бяха пристегнати от невидими, мистични нишки. Не изглеждаше на повече от 12 с тесен нос и дълга кестенява коса, стегната в опашка. Носеше редова тъмна униформа с високи чорапи, ботуши и куртка. Бо се изправи, протегнал пръст към момчето с жеста на човек, закърфичващ муха и го остави да се гърчи, докато грохне. Нила пристъпи до Бо. Той е дете, прошепна в ухото му. И сам виждам. Ще го измъчваш ли, ако се наложи? Самият ти също си бил дете някога. И ми се наложи да се науча кога е време да порасна. Студенината на думите му я вцепени. Нека да опитам първа. Той я гледа мълчаливо няколко мига, седне великодушно, протегна ръка. Заповядай, дай ми чифт ръкавици. След като ги нахлузи на ръцете си, Нила коленичи до момчето и протегна ръце в снопа светлина на Бо. Знаеш ли какво е това? попита тя. Момчето кимна изплашено. Извадил си лошия късмет да попаднеш в ръцете на двама привилегировани. Отговори на въпросите ни честно и ние ще те пуснем да си вървиш. Но ако ни излъжеш, ще изпепелим плата ти къще по къще така че на сутринта от теб ще е останала купчинка о въглени кости. Мога да се погрижа никой да не чуе писъците ти. Тя се приведе над лицето му. И никой да не ти помогне. Разбираш ли? Устните на момчето се раздвижиха, но не последва звук. Нила погледна през рамо към Бо. Извини ме, промърмори той и раздвижи един от пръстите си. Да опитаме отново, рече Нила. Разбрали какво ти казах? Да, изхриптя момчето. Разбирам. Добре. Как се казваш? Фолкрот. Злочесно име, промърмори ботъка, че само Нила да чуе. Тя сви устни, за да сподави усмивката си. И какво правиш тук? Избягах от честа си. Едва отронил това и пръстите на бо се раздвижиха. Фолкрот изпищя ужасено. Съжалявам. Исках да кажа, че носи съобщение. Нила полагаше усилия да изглежда хладнокръвна. Дали Бо действително усещаше кога детето лъже? Или просто го изпитваше? От кого? Попита тя. От генерал Хиланска. Къде трябва да го занесеш? На кезианските позиции. Трябва да съм стигнал до сутринта. И какво гласи съобщението? Не зная. В запечатан плик е. Не ми е разрешено да го отварям. С нов писък Фолкрот започна да се гърчи в отговор на болката, пораждана от невидими сили. Кълна се, че това е истината. Нила удари крака на Бо, момчето притихна. Къде е писмото? Под ризата ми. Нила се приведе, разкопча куртката му и повдигна ризата. Точно под ребрата му минаваше ремъкът на кожена турба. Нила я свали и я подаде на Бо. Магиосникът се отдръпна в страни от тях и отвори писмото. Взира се в него няколко минути, преди да направи знак на Нила да се приближи. Шифровано е, без ните да го глътнат, рече Бо. Залавянето му с нищо не ни помага. Той започна да се разхожда напред-назад, но след миг се закола. Крилете на Адом разполагат с неколци на дешифровчици. Те са се сражавали из целия свят. Лагерът им не е далече. Късно сутринта ще сме пристигнали, ако вървим цяла нощ. На Нила тази идея никак не й се понрави. И сега се чувстваше изморена, изцапана и подгизнала, а и си беше изкълчила глезена. Перспективата да върви 11 километра в пълен мрак и се струваше ужасна. Ами момчето ще трябва да го убия, каза Бо. Не, нямаме избор. Не можем да го пуснем. Той ще изтича обратно при Хиланска и ще докладва за открадването на писмото. Ще бъда бърз. Ти си противно животно. Няма да ти позволя да направиш това. И как ще ме спреш? В гласа на Бо се долавяше предизвикателство. Нила почувства как ръцете й се вцепеняват и си припомни синкавия пламък, обгръщал пръстите й. Но кого се опитваше да заблуди? Не можеше да използва магия срещу Бо той просто щеше да я изблъска в страни. Това дете е невинно. Първо ще трябва да убиеш мен. С изникнало върху лицето му кисело изражение, Бо премести поглед от нея към момчето и обратно. Изглежда, обмисляше по какъв начин да я отстрани от пътя си. Можем да го вземем със себе си и да го предадем на наемниците, продължи Нила. Така няма да ни се налага да го убиваме, а той няма да може да докладва. Не ми харесва да влача лепки със себе си. Но ми позволи да взема Яков. Не и тук. Нали за това го поварихме на съпругата на Адамат, за да не ни пречи. А това момче ще бъде с нас само до наемническия лагер. Нима искаш и неговата кръв по ръцете си. За момент Бо се загледа в ръкавиците си, преди да кимне отсечено. Добре, но в лагера на крилете го зарязваме. Глава 8. Беше около 7 часа, Росата още не се беше вдигнала от гъстите треви, когато Адамат, Олдрич и техните петнадесетима войници пристигнаха в лагера на крилете на Адом. Наемниците се бяха разположили в селище на име Билишир на няма и 50 километра от катранения лес. Тяхното знаме – Ореол с златни криле на червен фон – се развяваше от върха на единствената църква в града, а целият лагер стоеше обграден от набързо издигната палисада с двуметров ров. Адамат крачеше напълно механично, връхлетян от тежеста на натрупалата се умора. Насочи се право към първия и спречил се пред погледа му часови, застана насреща му и подир няколко мига мълчание, през което време войникът го наблюдаваше подозрително. Заговори. Аз съм инспектор Адамат и искам да говоря с генерал Абракс. Часовият беше мъж на средна възраст с нанизан щик. Червено-бялата му униформа имаше изряден вид, златният кант блестеше на утринната светлина. Не са ме информирали за вас, каза наемникът и хвърли бърз поглед към групичката новодошли войници и дирята, която бяха оставили в тревистата равнина. Дошъл съм от името на фелдмаршал Тамас. Постовият го изгледа с още по-голямо съмнение. Фелдмаршалът е мъртъв. Нима, отвърна Адамат с възможно най-добрата си имитация на хладно раздразнение даде си сметка, че отстрани сигурно е изглеждала като уморено примижаване. Пътувахме цяла нощ, за да донесем спешни вести на генерала. Освен това имам препоръката на полковник Етан от 12-та гренадирска бригада. Наемникът задържа погледа си върху Адамат още миг, сетне отново се обърна към Олдрич и хората му. Войниците бяха захвърлили гренадирските униформи, но не и оръжията – и макар, че не бяха спали през последните 24 часа, дисциплината им личеше. В такъв случай по-добре да ви заведа, каза Часовият. За втори път в рамките на два дена Адамат се озоваваше в нервния център на военен лагер. Бяха предадени на друг наемник. Сетне на адютанта на някакъв майор, млада жена с руса коса и приятна усмивка, отвела ги до църквата, която Адамат бе зърнал по-рано, при приближаването към градчето. Лагерът тък му се разбуждаше, на огнищата изникваха котли, лагерните парачки довършваха подетата през нощта работа. И докато нови и нови войници се надигаха от постелите си, тишината постепенно отстъпваше пред глъчката на лагерния живот. Пред вратата на църквата Адамат защипа ръкава на адиотанта. «Аз съм единственият, който трябва да се види с генерал Абракс», каза той. «Има ли възможност да се погрижите за ескорта ми?» Адютантът кимна веднага и се обърна към Олдрич. Отведете хората си във върбовка. Заведението се намира след онази къща. Вечер изпълнява функцията на офицерска столова, но на вас ще поднесат закуска. Кажете им, че е за сметка на генерал Абракс. Благодаря ви, каза Адамат, когато двамата останаха сами. Няма за какво, отвърна адютантът. Ние се отплащаме със същата благодарност, която нашите братя по оръжие демонстрират към нас. А фелдмаршал Тамас винаги е бил добър с нас. Как ли Тамас бе намирал средства да плаща на наемниците? Месеци наред столичните вестници бяха нашепвали за банкрут. Двамата влязоха в храма и жената покания Дамат да седне на една от пейките, а самата тя потъна във вътрешността. Инспекторът зачака търпеливо, сключил ръце в скута си, загледан в стъклописите на тамвона. Най-големият прозорец изобразяваше Крезимир високо над южната планина, разперил ръце към девете кралства. Неговите братя и сестри стояха около нозете му, за да помагат в делото му. Интересно как ли щеше да се отрази войната с самия Крезимир на адранската религия. Инспекторе! Гласът изтръгна Адамат от неспокоен сън и той осъзна, че отпуснал глава върху облегалката пред себе си. Побърза да разтърка чело, за да заличи на вярно образувалата се червена диря и се изправи. Кажете, генералът току-що започна закуската си. Кани ви да се присъедините към нея. При споменаването на закуска Адамат едва не припадна. Болката и умората не му бяха оставили време да мисли за храна, но сега самата идея накара стомаха му да заръмжи като пещерен лъв. Инспекторът и водачката му отново излязоха навън, този път само за да прекусят улицата. Къщата, в която адютантът го въведе, най-вероятно принадлежеше на местния свещеник. Двоетажна постройка с тухлена фасада и зелени капаци. Във всекидневната я е дамат с изненада зърна на почетното място на масата да седи познато лице – Лейди Винцеслав, собственичката на крилете на Адом. Носеше бялата униформа с златен шарф на наемнически ръководител, по-скоро формалност, предположи Адамат. Тя нямаше опит в ръководенето на битки. Генерал Абракс седеше на среща и облечена в подобна униформа. При появата на Адамат, тя се изправи. «Инспекторе, поздрави Абракс!» Гледаше го вежливо, суровото и лице не изразяваше нищо. «Генерал Абракс!» Адамат се ръкува с нея, сетне се обърна към другата жена. «Милейди, нямах представа, че сте тук. Това можеше да усложни нещата». А Бракс имаше репутацията на строга жена, но Адамат смяташе, че ще успее да я убеди да му помогне. Лейди Винцеслав нямаше да отстъпи пред молбите му. Инспекторе, разбрах, че имате вести от Тамас. Винцеслав отпи от чая си. Адамат преглътна безшумно. Отбеляза си, че не го поканиха да седне. Простете, ми леди, но не е така. Дамата се наваси. Адиотантът заяви. Че сте загатнали именно това. Не съм имал намерение да подвеждам, рече Адамат. Просто казах, че действам по поръчение, възложено ми от фелдмаршал Тамас. Разбирам. Нова глътка чай. Все още никаква покана. Що за заповед ви е дал покойният фелдмаршал, че се чувствате длъжен да я изпълните? Адамат започна да претърсва памета си в на заповед, писмена или устна. Която Тамаз да е отправил преди да изчезне в кес. Никаква, милейди. Винцеслав въздъхна тихо. А Бракс присви очи на среща му. И двете мълчаха. Милейди, аз. При последната ни среща, рече дамата, Вие ме разследвахте по подозрение в измяна. Разбирам, че сте изпълнявали заповеди, но това не променя обстоятелствата. Надявам се, че сега сте дошли с добри новини. Леди Винцеслав нямаше да се подлъже по нито една от историите, които Адамат бе способен да съшие и излишно беше и да опитва да апелира към патриотизма й. Тя вече правеше всичко възможно за родината си. На какво друго можеше да разчита тогава? Реши да се позове на прагматизма й. Вчера сутринта пристигнах в Адранския лагер заедно с привилегирования Бурбадор и взвод от Тамасовите железни оси с намерението да арестувам генерал Кет по обвинение в спекула и да освободя Таниел двустрелни от ареста. Двустрелни изчезна преди две седмици, каза Абракс. Това би трябвало да ви е известно. За обвиненията срещу Кет не каза нищо. Дори окото и не мигна. Знаехме, че е бил обвинен в убийството на Неколцина от хората и при самозащита. Нищо друго. Това беше до вчера, разбира се. Генерал Хиланска ни осведоми за разцеплението в армията и за попадането на Таниел в ръцете на врага, където намерил смъртта си. За пореден път го споходи усещането, че липсата на вести в столицата не е случайна. Занапред трябваше да взема под внимание и този фактор – чайната чаша на Винцеслав изтрака върху чинийката. Привилегирования борбадор ли споменахте? Да, Милейди. Къде е той сега? Обстоятелствата ни разделиха непосредствено при напускането на дранския лагер. Нямаше нужда да й разкрива подробности и за това. Само щеше да усложни нещата. Двострелни не е мъртъв, каза Бракс. Простете, обърна се към нея Дамат. Поне никой не е намерил трупа му продължи Абракс. Преди случилото се между Крезимир и Михали, Таниел е бил видян да си проправя път през кезианските редици заедно с онази дивашка чародейка. Моите привилегировани твърдят, че са станали свидетели на много интересна и необичайна магия. Бо определено щеше да се зарадва на тази вест. Но как да му я съобщи? Доколкото можеше да прецени, в момента привилегированият се намираше в кезианския лагер – а може би Хиланска го бе пленил и екзекутирал. Адамат осъзна, че мислите му се отклоняват от темата. Вече не ставаше дума единствено за двустрелни. Всичко това е много интересно, каза Винцеслав. Тя отхапа парче бисквита, сдъвка го и преглътна, сет не продължи. Но така и не ни казва за какво сте тук. На Адамат му течаха лиги. Милейди, при срещата си с Хиланска видях бойните му планове. Имам причина да вярвам, че той ще нападне Кет в рамките на следващите два дена. И не смятам, че има каквото и да било намерение да се опита да разреши спора по дипломатичен път. Ако двете половини от Адранската армия се сблъскат, кезианците просто ще ги изчакат да се взаимоунищожат, след което цялата тази кампания ще пропадне. И вие имате решение. Попита Абракс. Точно така. Продължете. Искам да зачислите трите бригади на кет към вашите наемници. Абракс избухна в остър смях. Нелепо. Адамат опря ръце на масата. Това би сложило край на разцеплението и би спасило десетки хиляди животи. Нелепо е. Чисто практическите условия биха били невъзможни, рече Абракс. Не невъзможни. Само неудобни. И додаде Абракс. Кет ще трябва да се съгласи тя ще се съгласи. Зная точно какво иска. А брак понечи да каже нещо, но Лейди Винцеслав повдигна ръка. «Инспекторе», каза дамата. В гласа й се долавяше нотка на интерес. «Заповядайте да закусите с нас. Бих желала да науча повече». Глава 9. Таниел се иска тери по склона – намери подходяща позиция на няколко стотин крачки над лагера и се настани да наблюдава спящите войници през остатъка от нощта. Все още беше тъмно, недълго след като беше напуснал лагера, когато един от войниците се измъкна от спалния си чувал и се затътрузи към храстите. Завърна се след минутка, а от последвалите крясъци стана ясно, че е намерил произведението на изкуството, което Таниел бе изработил от въздушните пушки. Останалите войници наскачаха на крака. Бяха изпаднали в паника. Дори и от това разстояние барутният мак чуваше пресипналите им спорове, псовните и тревогата, с която откриха първия зашеметен часови. Трябваха им още 15 минути преди един от тях, най-вероятно сержантът, да се покатери при втория пост на върха на водопада. Пренесоха и зашеметената си другарка долу, след което се събраха на съвещание разположени в защитна формация с гръб към скалата, макар да нямаха оръжие. На изток небето тък му просветляваше, когато раздигнаха лагера. Изморени, обзети от видим по поведението им страх, те предпазливо поеха назад в каньона. Таниел ги изчака да се отдалечат на разстояние, от което нямаше да могат да забележат изкачването му и пое обратно по дългия път към Капуел. Прекрачи прага на пещерата два часа по-късно. Краката го боляха от изкачването, а тялото му се влачеше от изтощение. На три пъти нозете му изгубваха опората си, само по чудо се бе задържал върху склона. Пръстите му кървяха, а ризата и панталоните повече приличаха на бедняшки дрипи. Сърцето му се сви при вида на капуел. Сгушена въгъла на пещерата, завита с куртката му, подложила ръце под лицето си. Таниел заобиколи подобието на Крезимир и коленичи край нея. Пола. Той нежно я докосна по рамото. Нещо се притисна към гърлото му. Таниел сепнато премести поглед върху дългата игла, озовала се в ръката на Капоел. Аз съм, Пола. Зеленото око се взря в него за момент и подирми ги глата изчезна. Капоел се надигна и тръсна глава, за да се разсъни. Крезимир настойчиво поде Таниел. Какво е станало с Крезимир? Тя повдигна вежда на среща му, сетне лицето и засия. Посочи към куклата на Крезимир, прикована към средата на пещерата. С два пръста във въздуха изимитира вървеш, а с другата ръка рязко разсече. Таниел и сумтя. Той никъде няма да избяга. Капоел кимна с победоносна усмивка. Как така? Тя потропа по си, сетне отново посочи фигурката. За първи път Таниел забеляза символите, изписани в земята около куклата, поредица линии, израстващи от Крезимир. Виждаха му се безсмислени. Какво означава това? Тя сви умрук и посочи към него. Не разби! Таниел спря и се наваси. И тогава разбра. Линиите не бяха символи, а очертанията на пръсти. Крезимир лежеше върху дланта на ръка, нейната ръка най-въроятно. Той се намира в дланта ти, така ли? Не се налага да си будна, за да го държиш под контрол. Кимване. И как се досети за това? Капоел извъртя очи към един от тъглите на пещерата и направи неопределен жест. Какво означава това? Този път тя повдигна и двете си вежди и го погледна по онзи начин, когато се преструваше, че не го разбира. Таниел я сграбчи за ръката. Пола, какво искаш да кажеш. Не можеше да овладее напрежението в гласа си. Откъде знаеше тя, че Крезимир все още се намира под контрол? Откъде знаеше с кои символи да си послужи? Тя свира мене, прокара пръст по земята и с другата ръка посочи към фигурката на Крезимир. Експериментирала си. Кимване. Правила си си експерименти с Бог. Капоел се усмихна засрамено. Сънят откраднат по време на отсъствието му и се беше отразил неимоверно. Турбичките под очите се бяха смалили. Изглеждаше в приповдигнато настроение и за първи път от една седмица насам се усмихваше. Таниел пусна ръката и прокара пръсти през пластената си коса. Няколко борови иглички се отрониха от нея и той ги бръсна към един от тъглите. Откъде знаеше кое ще проработи и кое не? Иска ми се да знаех повече. Да знаех каквото и да е за магията ти. Капоел посочи към себе си. И на мен също. Не знаеш нищо за собствената си магия? Тя сви леко рамене и повдигна пет пръста. Очерта нещо върху земята и прокара пръст по гърлото си. Нищо не разбрах, Пола. Тя и е сумтя я е досано. Бъди внимателна, когато експериментираш, продължи Таниел. Има барутни магове и привилегировани, които сами овладяват основните понятия. Но онези, опитващи да постигнат по-сложни неща без съответната подготовка, намират единствено смъртта си. Самозапалват се с пренос от отвъд, взривяват се, докарват си барутна на слепота. Нямам представа за конкретния начин, по който твоята магия може да ти навреди, но зная, че такъв съществува. Той разтърка очи. Ти дърпаш конците на Бог, още не разбирам как тези нишки не са се врязали в теб самата. Капоел махна с ръка и се усмихна насърчително. Аз също. Просто чудесно. Таниел извади дажбите, задигнати от адранските войници. Двамата с Капоел лакомо се заеха с тях. Сухарите бяха корави и солени, а сушеното говеждо невероятно жилесто, но за него храната беше божествена. Погълна две порции, преди да се овладее иначе щеше да го заболи стомах и. Вкусът на сиренето пробуди спомен, който Таниел копнееше да забрави. Крезимир застанал победоносно върху мястото, някога заемано от Адом Михали. Тези войници ядяха подобна суха храна заради смъртта на готвача. Таниел срита дажбите, внезапно изгубил апетит. За своя огромна изненада почувства сълза да се търкулва по страната му. Побърза да я обърши. Капоел го хвана за ръката и го накара да легне върху студения пещерен пот, положи главата му в скута си и започна да масажира слепоочията му. Таниел се протегна, като внимаваше да не закачи фигурката на Крезимир и почувства как болката започва да се отсежда от крайниците му, а умът му да се унася. Събуди се със сепване, все така отпуснал глава в скута й. Ръката й почиваше върху бузата му. По обилната светлина, изпълнила пещерата, личеше, че минава пладне. Таниел преглътна прозявката си и си помисли, че трябва да се надигне. Трябваше да стои на пост, да наблюдава за още войници, но Капуел беше толкова топла. И макар, че подът на пещерата беше студен, имаше усещането, че е стоял с часове в гореща вана. Трябва да. Пола, кръв ли имаш върху пръста си? Върхът на пръста и наистина еленееше. Тя го притисна към устните си и за момент сведе поглед към Таниел, видимо отдадена на мисли за друго. Подир това допря показалеца си към дясната му буза. Таниел посегна да й попречи, но другата й ръка улови неговата си изненадваща сила и тя докосна първо едната му буза, сетне и другата. Той почувства как кръвта засъхва върху лицето му. Капоел облиза кръвта от пръста си, а на върха му изникна нова капка. Явно беше нейна. Но какво правеше? Може би магия. Някакъв дивашки ритуал. Той се освободи от нея и се изправи на крака. Чувстваше се странно. Пола, какво правиш? Таниел прокара ръка в побузата си и го погледна. Нищо. Много странно. На последвалите му въпроси бе отговорено с прозявка. Той я е остави да се взира в фигурката на Крезимир и излезе от пещерата, изкатери се довърха и пое успоредно на скалния ръб. В каньона от дясната му страна бе протекал сблъсъкът за Дранския взвод. Войниците щяха да се нуждаят от половин ден, за да се върнат при ротата си. А ако напредваха с ускорен ход, тък му щяха да пристигат. Пътят, който Таниел трябваше да измине, беше много по-кратък. Той продължи да следва скалата, като се придържаше към източната и страна, където вероятността да го забележи, някой наблюдателен разознавач беше най-малка. Скалният връх започваше да се стеснява заплашително и го лишаваше от потенциални скривалища, ала той продължи, докато не достигна една плоска, агловата скала, отвъд която небето се простираше като планинско езеро. Таниел допълзя до ръба и надникна. Варидийската долина имаше формата на назъбен прорез между две високи, сивеещи планини. Дъното й се намираше на стотици метри под него, обрасло с храсталаци, на свой ред разделено от тясна, лъкатушеща река, широка не повече от десетина разкрача. Разклонението към каньона, където Таниел бе издебнал войниците, се намираше на запад. Самата долина се стесняваше в друг проход, който тридесетина километра по-надолу отстъпваше пред Адранските равнини. Дъното на долината бе изпъстрено с най-малко стотина палатки, Една рота адрански войници. Сега вече Таниел не изпитваше никакво съмнение, че са били изпратени от Хиланска и можеше да се обзаложи, че до един са вооръжени с въздушни пушки. Откъде ли ги бяха снабдили с тези оръжия? От кезианците. Дали тези хора знаеха, че предават отечеството си? Някакво движение привлече погледа му. От Каньона изникна малка група и продължи към лагера. Таниел се намести по-удобно и прокле невооръженото си око. В барутен транс щеше да различи и най-дребната им мимика. С нормалния си взор едва можеше да ги преброи. Настъпваше моментът на истината. Дали проявеното от него милосърдие щеше да ги убеди да се откажат? Дали щяха да осъзнаят, че началството им ги е излъгало и ги е изпратило последите на приятел? Дали щяха да се втрещят от проявената от Таниел сила? Чакането продължи часове, през които Таниел можеше единствено да присвива очи по посока на лагера, неспособен да разгадае съзираното. Несъмнено поди рапорта на завърналите се войници офицерите щяха да се съберат на съвещание. Ротният щеше да изслуша мнението на подчинените си и да вземе решение. Самотни войници започнаха да напускат лагера. Таниел ги видя да се отправят към различните разклони нагоре и надолу по долината бяха изпратени да повикат обратно останалите търсачи. Междувременно войниците в лагера се строяваха. Сърцето на Таниел се сви, докато ги наблюдаваше. Десетки оформяха редици с препасани турби и нарамени въздушни пушки. Под слънцето проблясваха щикове. Не се подготвяха да си вървят. Група между 80 и 100 души беше трудно да се определи от това разстояние. Напусна лагера с бавен ход насочваше се право към каньона на Таниел. Вече нямаше никакво съмнение за намеренията им. Таниел започна да се подготвя за подобен развой още от мига, в който за първи път зърна ротата да напредва в долината. Войниците пак щяха да се придвижват предпазливо, в това нямаше съмнение, но с по-голяма бързина в сравнение с предишните отряди, защото черпеха увереност от бройката си със стандартен ход и стандартното разположение на разузнавачи и постови щяха да им трябват не повече от три десетина, най-много 40 часа, за да достигнат върха на каньона, подир което от пещерата на Капуел щяха да ги делят само часове. Таниел си припомни разположението на прохода и мислено го обходи. Имаше три възможни стеснени позиции, от които сам човек можеше да се противопостави на подобна група. Имаше пет места с подходящ за срутване стръмен и ронлив склон. Имаше повече от дозина места, от които можеше да ги обстрелва необезпокояван. Ала в теснините те просто щяха да го застрелят, срутването щеше да издаде место на хождението му, а с пушка не разполагаше. Капоел, каза той, докато енергично се привеждаше под прага на пещерата им. Трябва да вървим. Тя стоеше приведена над фигурката на Крезимир, с котешки, неразгадаеми очи и свъсени вежди и леко поклати глава. Те идват, продължи Танио. Към 80 на души пехота до един въоръжени с въздушни пушки. Разполагаме с два дена, преди да ни открият, ако имаме късмет. Няма начин да отблъсна толкова много хора. Капоел отново поклати глава. Как така не? Тя посочи към куклата, сетне раздвижи два пръста във въздуха. Не бива да го местя ще трябва да го преместим. Ако останем тук, ще умрем. Капоел остана втренчена в фигурката за няколко мига, като се поклащаше на пети. Започна да драска по земята, свърха на една от иглите си. Сви пръсти и допря показалец до дланта си, сякаш държеше джобен часовник. Нужно ми е време. Така да бъде, Пола, рече Таниел. Но ако онези се доближат достатъчно, че да подемат същинско преследване, никой от двама ни няма да оцеле. Глава 10. По преценка на Нила беше около 10 часа, когато съзряха наемническия лагер. Фолкрот, техният пленник, вървеше пред тях суморен и посърнал вид. През нощта по пътя на сам бе направил три опита да се отскубне от тях и да избяга на юг. И всеки път Нила се втурваше по диремо, догонваше го и го поваляше на земята. При третото бягство Бог улови с магия, подир което повече опити не последваха. Краката я боляха, роклята й бе мръсна и в момента повече от всичко копнееше за мек креват. Лицето на бота мнееше от наболата брада, но липсата на сън, като че ли не му се беше отразила. Постовата, която подминаха, беше млада жена в червено-бяла наемническа униформа. Опряла пушка на рамо, тя стоеше в средата на пътя, за да спира трафика, какъвто нямаше и изглеждаше доста отекчена. Не направи никакъв опит да ги заговори. Не трябваше ли да ни попита нещо? Рече Нила. Нейното задължение е да бди за врагове, каза Бо. Войници, кавалерия. Такива неща. Следващият постовище ще се поинтересува от нас. Аха, искаш ли да знаеш защо? Да предположим, винаги се интересувай от това. Не е достатъчно да знаеш какво. Един привилегирован винаги трябва да знае защо. Това ти помага да разбереш същината на нещата, което от своя страна помага с допира отвъд. Добре, каза Нила. Защо? Защото на следващия пост има привилегирован. Четирима наемници изчакваха в страни от пътя. Когато Нила и Бо се приближиха, трима от тях свалиха оръжията си с прикрепени към тях щикове. Спрете там, каза четвъртият наемник жена на средна възраст, застанала в страни от другарите си. Умишлено държеше ръцете си така, че ръкавиците й да се виждат. Виждам какъв си, момче. Незабавно обясни присъствието си. Бос се приведе към Нила. Крилете използват услугите на неколци на посредствени привилегировани. Бива ги за сплашване, дори има и такива с сносно умение, но никой от тях не може да се мери с кабалист. Привилегированите също си имат иерархия. Разбира се, ако имах повече време, щях да вирна нос и да започна да се въся, само че в това положение. Той повдигна непокритите си ръце. Дошъл съм да се срещна с генерал Абракс, каза Бона жената. При вида на привилегированата наемничка Фулкрот бе започнал да отстъпва, докато не се блъсна в Нила. По паниката в погледа му личеше, че се кани да побегне за пореден път, и действително щеше да го стори, ако Нила не го беше сграбчила за яката. Във връзка с какво? Попита наемничката. Мои собствени дела. Четиримата постови започнаха да се съветват помежду си. Не отваряй третото си око, прошепна Бо. Тя ще усети. А няма ли да ме види отвъд? Не! Ти си влизала в досек с него твърде малко, за да имаш собствено излъчване. След няколко месеца, може би година това ще се промени. Нила наистина бе възнамерявала да отвори третото си око. Интересуваше се, как изглеждат отвъд привилегированите, различни от Бо. Дори и сега и се струваше, че долавя нещо необичайно. Но може би си внушаваше. Ще предадеш ръкавиците си, каза накрая наемничката. И ще бъдеш претърсен. Едва тогава ще те пуснем. Генерала Бракс не е тук но ще можеш да помолиш за среща с Лейди Винцеслав. Лицето на Боб просия. Лейди Винцеслав е тук. Прекрасно! Той изтърпя обиска далеч по-здържано, отколкото Нила очакваше и дори предаде и трите си чифта ръкавици. Междувременно, един от постовите пристъпи към Нила. Невооръжена съм», каза тя, когато наемникът протегна ръце към нея. «Длъжен съм, госпожице». Нила стисна зъби и прехапа език, докато ръцете му обхождаха хълбоците и кръста й. Когато посегна към вътрешността на бедрата й, Нила реагира мигновено и го зашлеви през лицето. Войникът залитна назад и изруга. В очите на бой изникна опасно пламъче и Нила усети как той се напряга. Привилегированата наемничка избухна в смях. Безценно! Оставя, тя не носи оръжие. Водете ги! Двама въоръжени с пушки войници ги съпроводиха до църквата в центъра на града. Там ги пресрещна секретарка. Къде е Леди Винцеслав? Попита Бо. Погледът на асистентката се отклони за миг към къщата, непосредствено зад църквата. В момента ми Леди не е свободна. Бих могла да се поинтересувам дали очаква. Бо вече не я слушаше. Няма да се наложи, каза той и поена долу по улицата. Ти къде? единият от войниците понечи да последва Бо. Нила протегна крак пред бутуша му и наемникът полетя към земята. Тя веднага го сграбчи за ръката. Простете, много съжалявам. Страшно съм непохватна. Вторият наемник изруга и забърза подир привилегирования, но Бо вече затваряше входната врата на издадения от секретарката дом подире си. Нила остави препънатия войник да се оправя сам и последва Бо, повлякла в по подире си. Ботък му да излизаше от всекидневната, където разгневеният наемник размахваше пушката си в лицето му. Разкарай това, раздразнено промърмори Бо и изблъска дулото в страни. Милейди, милейди, войникът го блъсна с приклад в гърдите. Веднага вън, не ме карай да, какво ще направиш? Борбадор тръсна ръкавите на сакото си и умело пъхна ръце в укриваните до момента в маншетите ръкавици. Той повдигна пръст към гърлото на войника, който от своя страна пребледня. Каква е тази врява? Възрастна жена в бяла униформа и златен шарф пристъпи от всекидневната. Щом ги видя, се закова на място. Привилегированият Борбадор. Бо обърна гръб на войника и пъхна ръкавиците в джоба си. Милейди, Бо, ченето на Нила висна, щом двамата се прегърнаха като стари приятели и се целунаха по бузите. Възрастната жена, очевидно това беше Лейди Винцеслав, се отдръпна и огледа Бо от глава до пети. Привилегировани Борбадор, колко си пораснал! А ти изглеждаш по-красива от всякога! Бо съсредоточи цялото си младежко очарование върху нея. Лейди Винцеслав прогони войника и смутената секретарка, която тък му се беше появила. Ела да поседнем. Ще поръчам да донесат чай. Толкова се радвам да видя, че си жив. Тамас ме уверяваше, че не си част от чистките му, но въпреки това се притеснявах. За малко не попаднах сред тях, рече Бо. Но успях да се отърва. Това е Нила, новото ми протеже. Нила, запознай се с Лейди Винцеслав, собственичка на наемниците от крилете на Адом и е един от най-прекрасните хора, които човек може да срещне. Дамата повдигна длан към Нила, а последната и цяло на ръка. «За мен е удоволствие», каза Нила. «Красива е», каза Винцеслав. Нила бе готова да се закълне, че е видяла как възрастната жена намигва на Бо и почувства, че започва да се изчервява. «А кое е това момче?» продължи аристократката. То е без значение, рече Бо. Той сграбчи секретарката за ръкава точно когато клетницата се оттегляше. Заключете го за два дена, после го пуснете. Хранете го добре и му дайте петак, когато го освобождавате. Обърканата секретарка отведе Фолкрот със себе си. Съжалявам, че прекъсвам сладките приказки, каза Бо, когато тримата се настаниха във всеки дневната, но се налага. Нека повикат един от дешифровчиците ти. Той извади писмото, носено от фолкрот, и го захвърли на масата. Какво е това? Послание, рече Бо, от генерал Хиланска до фелдмаршала на кезианската армия. Дамата даде нужните разпореждания, сетне се намести обратно в креслото си. И как това писмо попадна в ръцете ти, не е редно да прекъсваш обмяната между хиланска и кезианците. Може да преговарят за мир. Нила се обади. Взехме го от момчето, което видяхте някъде около 2 часа през нощта. Имам известно съмнение, милейди, че в подобни часове се водят преговори за мир. Вярно ли е? Обърна се Винцеслав към Бо. Да, благородничката поклати глава и се отпусна в креслото. В този момент изглеждаше много по-възрастна. Всичко започна да се разпада след изчезването на Тамас. Той ни обединяваше и поддържаше всичко, а сега. Ако това ще те накара да се почувстваш по-добре, рече Бо, не мисля, че Тамас е мъртъв. Страшно оптимистично от твоя страна. Той се озова за само с две бригади зад вражеските редици във вражеска територия. Без да съм стратег, мога да видя, че вероятността да се завърне е почти нулева. Веждите на Бошавнаха шавнаха пакостливо, но той не каза нищо повече по въпроса, а започна да я разпитва за здравето и децата й. Двамата наистина се държаха като стари приятели и Нила се почувства не на място. Откъде ли Бо познаваше тази жена? По край Тамас, несъмнено. Но тук ставаше дума за нещо повече от обикновено познанство. Виждаше се, че Бой има доверие, нещо нетипично за него. До сега вече бе разбрала, че привилегированият флиртува с всеки и широката усмивка и комплиментите му не я изненадваха, но самата Винцеслав се държеше като хлапачка покрай него. Дали? Дали беше спал с нея? Наред ли е всичко? Едва подир няколко мига тя осъзна, че Бос е обърнал към нея. Моля, смотолеви Нила, бузите ти са червени. Тя започна да си вее с ръка просто съм развълнувана. Боси и скикоти са заклятнически. Безните да го глътнат, сякаш знаеше точно какво си мисли. Не след дълго дешифровчикът се появи, понесъл чанта за документи под мишница. Бо му посочи писмото и продължи разговора си с Лейди Винцеслав. Нила ги слушаше с половин ухо, по-заинтригувана от работата на специалиста. За начало той разгъна писмото и го остави върху една от масите. Подир това започна да преглежда съдържанието на чантата си, като от време на време се спираше на някой от листовете, изваждаше го за справка и го прибираше обратно. Най-сетне намери съвпадение. Остави въпросния документ редом с писмото, извади празен лист и се подготви да пише. Разбрах шифъра, госпожо, обади се той, като прекъсна Бо. Системата се употребява сравнително рядко, но сме запознати с нея. Преведи съдържанието му, нареди леди Винцеслав. Слушам те, бо, казвах, че в това се състои проклятието на войната, нали така? Седмици, даже месеци наред чакаш нещо да се случи, каквото и да е. Едва ли не започваш да се молиш за битка? Страшно е скучно, съгласи се Винцеслав, макар че аз не бих се молила за битка. Дойдох, веднага щом научих за разединението в армията. А едва тази сутрин научих, че никой в Адопещ не е в течение на случващото се тук. Тя поклати глава. Все още ми е трудно да го повярвам. Но е така, рече Бо. Може ли да попитам от кого си го научила? Инспектор Адамат. При тези думи Нила отмести поглед от дешифровчика. Адамат е бил тук. Да, той спомена нещо за теб. Бо, но въпреки това съм изненадана да те видя тук. Ние, поденила. Милейди, специалистът се беше изправил, стиснал разкодираното писмо с трепереща ръка. Готов съм. На всяка цена трябва да чуете това. Слушам те, той навлажни устни. Хиланска си сътрудничи с кезианците, Милейди. Възнамерява да унищожи бригадите на Кет и в последствие да се насочи срещу нас подпомаган от противника. Дай да видя. Бог грабна листа с превода и плъзна поглед по редовете. С мрачно лице го подаде на лейди Винцеслав. Дамата вече се изправяше на крака. Току-що изпратих Абракс с две роти да преговаря с генерал Кет. Изпратила съм ги на гибъл. Тя пребледня, но се овладя бързо. Съберете полковниците. Войниците да се подготвят трябва да сме готови най-много до час. Специалистът имаше сепнат вид. Кои части да подготвим, милейди?» Винцеслав сви умруци и стисна зъби. Всичките, отвърна тя. Нила притискаше ръка в стената на купето, за да не си удря повече главата. Каретата на Лейди Винцеслав подскачаше по пътя заедно с 20 000 пехотинци от крилете на Адом. Лейди Винцеслав се взираше през прозореца с решителен поглед, а Бо все така оставаше потънал в себе си. Минаваше вече втори час без никакъв разговор, кога ли най-сетне щяха да достигнат лагера на генерал Кет. Очаква ли се битка? Попита Нила по-скоро в желание да наруши мълчанието. Бо погледна към нея за момент, но не каза нищо. Лейди Винцеслав се усмихна по начин, в който се долавяше съвсем леко снисхождение. Определено така изглежда, рече дамата. Войниците ви се организираха бързо, продължи Нила. Нямам голям опит с войските, но очаквах това да отнеме повече време. Тя действително остана впечатлена от бързината им. Първите роти потегляха от лагера няма и 15 минути подир нареждането на Лейди Винцеслав. Те са прекарали много време в гурла, каза дамата. Тамошните номади обожават да изникват от пустинята изневиделица и да връхлитат лагера войниците се научават да се подготвят бързо, защото в противен случай умират полуоблечени. Тя замълча и отново се извърна към прозореца. Боб попита Нила, отчаяна да намери альтернатива на тягостното мълчание. Кога ще ме научиш да направлявам елементите? Когато си готова, отвърна Бо. Редовно ли се упражняваш да се взираш отвъд? Да. Браво, не можеш ли да ми обясниш най-основните неща? Бо се извърна към нея, промърмори нещо под нос, положи ръка в скута си и каза: Слушай внимателно. Всеки привилегирован притежава контрол над пет различни елемента отвъд въздух, вода, огън, земя и етер. Силната ти ръка, той шавна с пръсти, се използва за призоваването им в нашия свят. Другата ръка служи за насочването им. Ако изгубя някой от ръцете си, попита Нила, значи ли, че губя и достъп до магията? Човек може да използва отвъд и само с една ръка, дори и слабата, само че е много по-трудно. Така. Всеки от пръстите ти съответства на един от елементите и определя силата на контрола ти. Започва от показалеца, който е най-силен, до палеца, който е най-слаб. Това ясно ли е? Нила кимна. До момента нямаше нищо сложно. Как да разбера в кой елемент съм най-силна? Чрез проба и грешка. Няма как да го установиш, освен ако не отделиш време да експериментираш. Предвид силата, която усещам в теб, не те съветвам да провеждаш тези опити в населени места. Ще трябва да напредваме бавно. Нила почувства разочарование. Бе повдигнала темата защото искаше да знае с какво би могла да помогне в настоящия момент. Но мога да ти кажа, продължи Бо, че си най-силна с огъня и най-слаба по отношение на етера. И откъде знаеш? Когато свиеш пръсти в юмрук и огънят обгърне ръката ти, това се случва, защото си докоснала отвъд и си допряла палец и показалец. Не си използвала въздух, за да пренесеш пламъка някъде, нито вода, за да го превърнеш в течен пламък, нито свободната си ръка, за да го насочиш някъде. Затова огънят се притиска към теб, като оплашено коте. Бо се усмихна на собственото си сравнение. Огън. Пламъкът бе най-силната и страна. При тази мисъл я полазиха тръпки на вълнение. Това го разбирам, ами етерът. Откъде знаеш, че контролът ми над него е най-слаб? Почти при всеки етерът е най-слабият аспект – това е палецът. Етерът се използва за създаването и разрушаването на връзки между обекти и елементи. Мисли за него като за източник. Искрата, от която се задейства магията ти. Допираш палец до съответния пръст, за да призовеш неговия елемент. Нила раздвижи пробно пръсти, като внимаваше да не ги докосва. Каква ли сила се криеше в средния и пръст? Ти каза, че етерът е най-слаб при почти всеки. Да, има изключение. Тези привилегировани най-често стават целители, защото умеят да възстановяват връзките между плът, кост, дори кръвоносни съдове или сивото вещество. Значи аз никога няма да бъда една от тях. Дълго бе тейла тази надежда, напукна знанието, че целителите са много редки. В подобна роля би могла да лекува хората, вместо да ги убива. Босфи не. Можеш да развиеш основни умения, но това отнема десетилетия практика. Самият аз се упражнявам понякога, за да не губя форма за случаите, в които ще ми потребва. Умея да обгарям рани и да изваждам куршум, без да засягам околните тъкани. Прости неща. Ако опитам да върша нещо по-сложно, само бих навредил, кой е твоят най-силен аспект. Бо прихна, бъди внимателна, кого питаш за това. Някои биха го възприели като люта обида. Моля, но аз. О, не знаех. Какво обидно имаше в това? Най-обикновен въпрос. Няма как да знаеш, рече Бо. Привилегированите обичат тайни. Трупаме ги с усърдието на катерици и сме изключително свидливи в споделянето им. Силните и слабите страни са една от тези тайни. Естествено, с течение на времето се натрупва репутация, Лекуващият ще придобие славата на Целител, а служищият си предимно с огън ще бъде запомнен като възпламеняващ. Ала в началото, когато човек е най-уязвим, трябва да се стремиш да запазиш тази информация в тайна. Това би могло да спаси живота ти в дуел с друг привилегирован. Разбирам, рече Нила, макар че не можеше да проумее смисъла. Всички ли привилегировани бяха тъй недоверчиви? Бо повдигна пръст. Аз съм най-силен с въздуха. Следват вода, огън, земя и етер. Чакай сега, сърдито каза Нила. Защо ми казваш това, след като току-що? Защото ти имам доверие, прекъсна я Бо. И защото съм уверен в себе си, и защото съм достатъчно известен, така че повечето привилегировани и без друго са запознати с силните и слабите ми страни щом хората вече са чували за теб и са имали възможността да поразпитат, подобно нещо е трудно да остане в тайна. Тогава защо се счита за грубо да попиташ направо? Осведоми се Нила. Защото, неочаквано се обади Лейди Винцеслав, питането загатва, че считаш събеседника си за глупак, който би разкрил нещо в свой ущърп. Опитай се да използваш красивата си главица и замислене, девойче. Тя премести крака си върху другия и отново се извърна към прозореца. Нила и се оплези. Върна погледа си върху Бо, но той вече потъваше в предишното си вглъбение, отнесен от собствените си мисли. Тя понечи да възобнови разговора, но след кратко колебание се отказа. Видно беше, че и двамата изпътници не бяха в настроение за приказки. От нейния прозорец се виждаха единствено хълмове, затова тя сведе поглед към чантата за документи, която все още стискаше в ръцете си. Вече беше прехвърлила по-голямата част от архива от времето преди Таниеловото пленяване. Оставаха и само още няколко страници, които прегледа бавно, ред по ред. Порано би казала, че работата на интендантите трябва да е най-скучната длъжност в армията, но сега и се струваше, че в редиците числа има нещо почти омайно. Погледът на някой с по-голям опит, несъмнено, би могъл възоснова на тях да построи точната численост на отделните армейски части и дори предпочитаните тактики на определен генерал. Един от редовете към средата на настоящата страница привлече вниманието й. Тя го прочете повторно, сетне и за трети път, за да се увери, че е видяла датата правилно. Бо! каза Нила. Той я погледна въпросително. Някой споменава ли е какво е правил Таниел в деня, преди да бъде окачен над кезианския лагер? Бо започна да чеше бакенбарда си. Говорих с един от лагерните готвачи, онези, които помагаха на Михали. Таниел го е посетил в късния следобед. Помощникът каза ли защо? Не, но мога да се досетя. Таниел е достатъчно глупав да поеме самичък срещу Крезимир, което от своя страна обяснява залавенето му. Вероятно е отишъл при Михали, за да се посъветва. И подир това е поел направо към вражеския лагер. Откъде да знам? Бо свира ме не. Защо питаш? Надали е важно. Нило обърна страницата и продължи да чете, но други искания от Таниел нямаше. И тогава дъхът ти се очисти. Бо? Какво? Той поклати раздразнено глава. Помниш ли когато ти разказвах за разговора си с полковник Етан, за двете роти войници, които Хиланска изпратил в планините. Да, да, карай по същество. Тя му подаде листа. Погледни искането от Таниел в средата на страницата. Да, намерих го. Той замълча за момент, зачетен, преди да продължи. Но в това няма логика. За какво само на Таниел 300 въздушни пушки? Нила се приведе към него. Веднъж, докато работех като парачка при Тамас, чух фелдмаршала да казва, че всички въздушни пушки в Адро били конфискувани и прибрани на съхраняване в столичната уражейна и че барутните магове са единствените, на които се разрешава да имат достъп до тях. Погледни часа. Тя забоде пръст в листа. Четири часа сутринта. По това време Таниел вече трябва да е бил заловен. Послужили са си с името му. Бой сруга и заблъска по тавана на копето. Спрете каретата. Спрете веднага. Какво правиш? Попита Лейди Винцеслав. Колата послушно забавяше ход. Трябват ми два коня, рече Бо. Имаш ги? Но какво става? Бой скачаше навън. Един предател би знал, че Танил е бил заловен и че може да подправи искането. С каква цел? Може би е очаквал. Че има вероятност Тамаз да се върне, няма значение. Хиланска е изпратил хората си, въоръжени с въздушни пушки, под Иртаниел. Откъде знаеш това? Триста въздушни пушки са достатъчни, за да екипират две адрански роти. Две роти, изпратени в планината по нареждане на Хиланска. Ако това е просто съвпадение, ще си изям шапката. Не, няма време за губене. Идвам с теб, рече Нила. Не, остани с дамата. Никой не бива да ме забавя. Възнамерявам да засипя двете роти с огън и твърд. Всеки друг, освен мен, би бил разкъсан. Тогава, защо ти е втори кон, Бо намести магиосническите си ръкавици. За да мога да сменя първия, когато грохне под мен и да продължа да яздя. Глава 11. Е Адамат изчакваше заедно с генерал Абракс а генерал Кет преглеждаше донесените от него документи. Намираха се в личната палатка на Кет, която бе отпратила стоящите отпред телохранители. Тя четеше документите бавно, най-напред за повета за задържане, издадена от Рикар Тамблар и двамата съдии, сетне списъка с обвиненията и приложените доказателства срещу нея и сестрай. Бяха изминали повече от 30 минути, когато тя най-сетне събра документите на Купчинка, Подравни ги, остави ги върху масата и се облегна назад. Погледна към Адамат, към Абракс и обратно към инспектора. Отричате ли тези обвинения? Попита той, зарадван от възможността да наруши тишината. Не! Виж, това беше изненада. Бях изпратен тук да ви задържа, продължи Адамат. Разбирате ли настоящата ситуация? Попита Кет. Стоящата до инспектора Абракс кимна. Да, очаквате от мен да се оттегля, рече Кет, да предам командването на хората си на Хиланска и да дойда с вас в Адопещ. Преди Адамат да е успял да отговори, тя продължи. Няма да го сторя. Хиланска е предател. Той възнамерява да тласне всички ни в ръцете на кезианците. В каквито и неща да съм се провинила, измяната не е сред тях. Още при пристигането им Кет им каза същото за Хиланска, но не можа да представи доказателства. Твърдеше, че свидетелят и бил отровен от негови подставени лица. Всъщност, рече Адамат, не това имаме предвид. Кет повдигна вежда, първата мимика от началото на разговора Нима! Застъпих се за вас пред Лейди Винцеслав, продължи инспекторът. Тя се съгласи, че дребните престъпления, които вие и сестра ви сте извършили, остават на заден план пред съдбата на Адро. В качеството си на член на Тамасовия съвет тя опълномощи да ви предложа альтернатива. И какво ще да е това предложение? Незабавно да се оттеглите от поста си. Сестра ви също. Ще бъдете съпроводени до имението си в северната част на Адро, където ще разполагате с седмица да уредите личните си дела. В края на този срок земите ви ще преминат в собственост на държавата – а вие и домакинствата ви ще бъдете прогонени, като в замяна ще получите един милион крана. Ноздрите на Кет трепнаха. Това не е альтернатива, а присъда. Един милион не е малка сума, остро каза Абракс. Нима мислите, че Тамас ще бъде толкова щедър, когато се завърне, Тамас е мъртъв. Не е! Абракс извади писмо от джоба си и го подаде. Това пристигна тази сутрин. Тамас се прекусил въгленда с двете си бригади и 60 000 деливански пехотинци. Пристига тук след две седмици. Адамат зяпна. Значи Тамас беше жив. И то по официално потвърдена информация. Защо леди Винцеслав не бе го споменала? Това обстоятелство променяше всичко. Кед видимо пребледня. Тя отново посегна към заповедта за задържане, взе е стреперещи пръсти и се зачете. Съветвам ви, Обади се, Адамат, да се уверите, че сте напуснали Адро, когато фелдмаршалът се завърне. Ами хората ми, под чия командване ще преминат? Под мое, каза Абракс. Това е незаконно. Точно вие ли сте се загрижили за закона? Небрежно попита Адамат. Кет подскочи. Вярно е, че съм прикривала престъпленията на сестра си. Но аз все още съм генерал от Адранската армия и обичам родината си ще приема тази проява на милост, тя изплю последната дума с жлъч, само при условие, че хората ми ще бъдат в безопасност. Хората ви ще бъдат зачислени извънредно към крилете на Адом, каза Абракс. Незабавно ще съобщим на Хиланска за вашето снемане от длъжност и за обстоятелството, че вашите три бригади вече се намират под наше закрила, до момента, в който фелдмаршал Тамас се завърне. Кет барабанеше с пръсти по плота, Вперила мрачен поглед някъде над главата на инспектора. Генерале, рече Адамат, това е единственият начин те да оцелеят. Нямам съмнение, че вашите разузнавачи вече са ви съобщили за раздвижването сред кезианците, които заемат позиция да ви нападнат утре сутринта и за готовността на Хиланска да ви удари във фланг. Още доказателства, че са трудничи на кезианците, каза Кет. Адамат се спогледа нервно, събракс. Дори да е така, той не би посмял да нападне, когато бригадите ви преминат под флага на крилете на Адом. Кет неочаквано скочи на крака. Така да бъде? Приемам. Ще се отдръпна от поста си. Ще взема сестра си и ще замина. Но ми позволете да се обърна към хората си за последно. В гласа й личеше отсъствала по-рано молба. Жената бе искрена, осъзна Адамат. Но Абрак си я гледаше неумолимо. Няма да получите възможност да замажете репутацията си. Кет, хората ви ще ви запомнят като крадла и лъшкиня. Гняв и болка изникнаха върху лицето на Кет, истинска емоция, на каквато Адамат не бе смятал, че е способна. Абракс се изправи бавно на крака и добави с въздишка. Ще се погрижа да разберат, че сте се оттеглили с грижата за тях. Единственият отговор на Кет се състоеше в примирено кимване. А Брак сключи ръце зад гърба си и се изопна. Генерал Кет, сутривист тон каза тя. От този момент сте свалена от длъжност. Утрото в наемническия лагер донесе със себе си противен хлад. Адамат се взираше с възпалените си очи в изникващата на хоризонта кезианска пехота на 3 километра южно от тях. Вражеските кафяво-зелени униформи се растилаха пред погледа, като готови за жътва поля. Сколко ли пехотинци разполагаха кезианците? 200 000. 300. Разознавачите на Абракс докладваха, че през нощта врагът е получил свежи попълнения. Инспекторът се сепна от неочаквания ораден изстрел. Последваха още няколко гърмежа и Адамат разбра, че ще му се наложи бързо да привикне към шума. С тези изстрели Абракс просто предупреждаваше кезианците да се държат на разстояние с напредване на утрото щеше да стане много по-зле, тъй като стотици уръдия щяха да загърмят от всеки фронт. Абракс стоеше до него. Двамата наблюдаваха от върха на хълма, където се бе намирала палатката на Кет. Но Абракс не гледаше към кезианците, а на северо -исток. Някакви новини, попита Адамат. По-голямата част от Адранската армия, онази под командването на Хиланска, оставаше скрита от хълмовете. В рамките на нощта изпратихме повече от 30 има куриери, с напрегнат глас отвърна Абракс. Поне десетима от тях са били застреляни на място. Нямам представа какво е казал Хиланска на хората си, но ги е настроил безвъзвратно срещу нас. Лейди Винцеслав щеше да отиде лично, ако не я бях спряла. Къде е тя сега? Попита Адамат. Лейди Винцеслав, следвана от 26 000 на наемническа пехота, се бе присъединила към тях с нощи. Дамата донесе и веста за измяната на Хиланска, разобличен от заловеното кодирано писмо. Адамат се надяваше, че Бог ще ги придружава, а Ланила бе пристигнала сама. А каква полза щеше да има от една неумела привилегирована? Изпратих я обратно към Адопещ заедно с 200 от най-добрите ми кавалеристи, отвърна Абракс. Няма да допусна да умре на бойното поле последва дълго мълчание, в което Абракс продължаваше да се взира на северо -исток. Накрая добави, «Вие обрекохте всички ни, Адамат!» В думите й нямаше обвинение или гняв, просто мрачно примирение. Мисълта, че поздрач всички те ще бъдат избити, се стовари върху плещите му като тежест. Със свито сърце той си наложи да успокои дишането си. Излизаше, че Хиланска наистина е предател той щеше да нападне крилете на Адом и да избие както самите наемници. Така и преминалите към тях три адрански бригади, след което. Да, какво щеше да последва тогава? Щеше да нареди на хората си да се предадат на кезианците, дали войниците щяха да се подчинят на подобна заповед. Или кезианците просто щяха да връхлетят върху им и да избият и тях а дранската армия щеше да се взаимоунищожила и тогава кезианците щяха да изчакат фелдмаршал Тамас и деливанските му съюзници необезпокоявани. Положението беше напълно безнадежно. Силите им бяха обкръжени, без възможност за бягство. Абракс бе наредила изкопаването на робове и издигането на укрепление. Бе решена да даде последен отпор – но дори и върху нейното лице личаха бръчици на напрежение и подпухнали сенки от недоспиване. Генералът рязко извърна глава, което накара Адамат да погледне в същата посока. Сред хълмовете на северо-исток беше изникнал конник. Той спря, загледан към тях. Зад него инспекторът зърна блясъка на слънцето, отразено в настъпващата гора от щикове. Ето ги и тях, каза Абракс. Глава 12. Къде са всички, бездните да ги глътнат? Срязък тон се осведоми Тамас. Стоящият пред него е Фрейтор, скочил с лъжица в ръка, забравил закуската си, се взираше смаяно в фелдмаршала. Адранският лагер беше почти празен. Бяха останали едва шепа войници да охраняват лагера. Тук бяха и цивилните от обоза, ала морето от войнишки палатки пустееше. Това можеше да означава само едно Днес щеше да има битка. Тамаз го усещаше във въздуха и въпреки изтощението и просмукалата се чак до костите му болка, той почувства как го обзема вълнение. С остро дръпване на юздита Олем сочи коня си по-близо до ефрейтора. Чу какво те попита Фелдмаршалът, Войнико? Говори от изнорените и потни препускали цяла нощ, коне се вдигаше пара. А аз. Заек на ефрейторът. Простете, сър. Останалите. Войникът посочи на югозапад. Те потеглиха на бой. Тамас изруга. Защо Хиланска подемаше битка точно сега? Кезианците все още ги превъзхождаха по брой, а в тези равнини имаха възможност да използват това си предимство, което щеше да доведе до опустошителен резултат. Чуваш ли, Олем? Оръдия, каза Тамас. Тъй Та е вярно, сър. Сър. Влора тичеше насреща им. Тя бе избързала пред тях в опит да открие висшите офицери. Задъхана, младата жена пое и уздите на коня си от Олем и скочи на седлото. Войската не се е отправила срещу кезианците. А срещу кого тогава безните ги взели? Попита Тамас. Срещу собствените ни хора. Генерал Кете отделила бригадите си, а Хиланска ги напада. Да вървим, Израва Тамас и пришпори коне си. Жребецът се отзова веднага. Тримата прелетяха през Адранския лагер и поеха на югозапад, по дирите на бригадите. По лицето на Тамас продължаваше да се стича под напук на хладния вятър. Какво ставаше? Как се беше стигнало до подобно бедствие? Само да откриеше Кет, щеше да я обеси с собствените й връзки. В продължение на няколко километра напредваха успоредно на пътя и с всеки следващ хълм Тамас придобиваше по-ясна представа за подредбата на враждуващите страни пред тях. С препускащо допръсване сърце той се притискаше към шията на коня си и не спираше да го подканва. Ето, че достигнаха тила на адранските редици. Войниците бързаха да се хвърлят в страни от пътя на конете им. Тамас различи офицерската палатка на върха на един хълм в близост до артилерията и се насочи към нея. Към тях започваха да се извръщат глави, но фелдмаршалът не обръщаше внимание на любопитството им. Той скочи от седлото, подметна юздите към някакъв сепнат пехотинец и споривист жест прекрачи в штабната палатка, като отметна платнището от пътя си. Хиляди проклятия, хиланска, какво става тук? Няколко десетки лица объркано се втренчиха в него. Е, попита Тамас. Сред офицерите настъпи хаос. Гръмнаха възражения, възклици, към фелдмаршала се протягаха ръце. Не един стол издранча на земята заради изкочилите на крака. Същинска какофония от гласове, всеки от които се опитваше да надвика останалите. Тишина изрева Олем зад гърба му. Благодаря ти, Олем! Някой ще ми каже ли какво става тук, господа? Тамас търсеше да зърне познати лица. Стага установи, че те са малко на брой. Нима по време на отсъствието му бяха погинали толкова много хора. Канехме се да започнем битка с предателката генерал Кет, обади се един полковник от задните редици. Друг път и сумтята Тамас. Олем! Не, не ти! Влора, отнеси бяло знаме от среща. До час искам Кет лично да се яви на доклад пред мен, за да даде обяснение. Тя няма да дойде, каза предишният полковник. Кет отказва да приеме пратениците ни. На мен няма да откаже. Правилно ли съм видял знамето на крилете на Адом да се развява над Лагерей, жена в генералска униформа, която Тама спознаваше само по физиономия, Кимна колебливо. Тогава ми доведи и генерал Абракс, или който там е начело. Това е всичко. Капитане, Влора отсечено отдаде чест и изтича навън. Насочете артилерията на юг, разпореди се Тамас. Искам цялата кавалерия съсредоточена на източния фланг. Цялата. Разделете я на три групи и чакайте нови нареждания. Кезианците се подготвят да настъпят. Те ще пристигнат в 10 часа, главата си залагам. Задръжте пехотата, обърната към войниците на Кет, но да е повече от ясно, че не трябва да нападат. Ако кезианците си мислят, че ще нападнем собствените си другари, чака ги голяма изненада. Действайте, в палатката избухна оживление. Какво правиш, Хиланска? Додаде Тамас. Защо се измъкваш? Ела тук. Хиланска пристъпи предпазливо към него, без да откъсва очи от лицето му. Сър? Тихо попита едноръкият. Ела с мен. Тамас повдигна плътнището. Преместете щабната палатка 40 на крачки по-нагоре. Обърна се фелдмаршалът към постовите. Искам да виждам всичко, случващо се в долината. И той сам закрачи към указаното място, като направи знак на Хиланска да го последва. Тялото го болеше от продължителната езда, мускулите му потрепваха от изтощение, но въпреки това вълнението от предстоящата битка гаделичкаше пръстите му на върха на хълма спря и се обърна към Хиланска, но думите застинаха в гърлото му при вида на другия. «Добре ли си?» – попита Тамас. Капчици потлащяха върху челото на Хиланска. Яката му беше подгизнала и той нервно си играеше с копчетата на куртката си. Четирима пазители на реда ги бяха последвали по склона на хълма и изчакваха на почтително разстояние. «Да, сър!» Хиланска попи лицето си с ръкав. Какво желаете? Тамас се извърна към кезианските позиции. Врагът разполагаше с най-малко 260 000 пехота и още 20 000 кавалерия. Определено впечатляваща гледка, само че Тамас нямаше намерение да се захласва по нейното великолепи. Предстояше му работа. Хиланска, искам да разположиш най-добрите си артилеристи там и там, посочи Тамас. Да съсредоточат непрекъснат огън над Хиланска, слушаш ли ме, нека. Тамас почувства остра болка в гърдите. Той се наваси и разтри мястото. Както казах, нека да. Фелдмаршалът почувства, как някой го блъска напред, чук рясък. Той се извъртя и изруга. Олем крещеше, изтеглил сабия, нападнат от четиримата военни полицаи, които ги бяха последвали до върха. Хиланска стоеше зад тях, стиснал кинжал. Какво става? Подяволите? Остро запита Тамас. Инстинктивно посегна към дръжката на пистолета, но пръстите му се подхлъзнаха. Той ги повдигна пред себе си. По тях имаше кръв. Бяха го намушкали. Проклетият Хиланска го беше намушкал. Едноръкият генерал се обърна и побягна надолу по склона. Тамас седеше в тревата, куртката му бе свалена. Ризата, подгизнала от кръв и се опитваше да осмисли случилото се. Един от военните лекари стоеше зад него, подхванал го под мишниците, а друг разрязваше ризата, за да се заеме с раната между ребрата. На няма и 10 крачки труповете на двама от полицайите биваха отнасени с количка, а трети лекар се занимаваше с раната върху челото на Олем. Хиланска го беше предал. Това беше видно. Но колцина от останалите бяха замесени. От колко време подготвяха заговора? Дали Хиланска не беше позволил Бутфил да бъде превзет, за да остави Тамас изолиран в тила на врага? Настъпилата в Адранската армия схизма със сигурност беше негово дело, целящо да ги обрече пред противника. Олем трябваше да научи повече. Най-важният въпрос засягаше наличието на съзаклятници. Олем се отзова веднага, докато наместваше превръзката си. Слушам, сър, Показа прекрасно майсторство с меча, рече Тамас. Олем ръчно, беше удържал четиримата военни полицаи до пристигането на помощ. Някой от тях оцеляли? Благодаря ви, сър. Оцеляха двама, единият от които няма да доживее до сутринта. Момчетата поозваряха, когато забелязаха, че сте ранен. Поозваряха е меко казано, рече Тамас. Върви да ги разпиташ. Не е ли по-добре да търся Хиланска? Сър, фелдмаршалът се поколеба. Не знам на кого мога да се доверя, тихо каза той. Събери два взвода, виж дали няма да намериш от железните оси и ги изпрати да го търсят. Теп те искам край себе си. Та вярно. Тамас изруга тихо, когато единият от хирурзите забоде пръст в раната му. Превържете я и ми донесете малко барут. Не е засегнат дроп ще оцелея. Тамас прогони лекарите с жест и с леко залитане се изправи на крака. Болката го пробождаше остро и напомняше за една подобна рана, получена в гурла преди 20 на години. Тогава лежа седмици и едва не умря от инфекция. Ала сега нямаше време за това. В долината под тях крилете на Адом се бяха подредили около лагера на Кет и го бяха укрепили, подобно на начина, по който самият Тамас посрещна нападението на Беонди и Пил, макар че тукашните ями не бяха толкова дълбоки. Той видя как Влора приближава позициите им, повдигнала високо бялото си знаме. Подир няколко напрегнати мига бе пропусната да влезе в лагера. Кезианците продължаваха да се строяват. Армията им изглеждаше необятна и действително беше така, ала тази численост я правеше тромава. Неодавнашното му предположение, че врагът ще нападне към 10, се оказваше твърде оптимистично. Кезианците нямаше да са готови преди пладне. Може би към един. Щяха да разчитат да удавят с численото си превъзходство защитниците на лагера и за това щяха директно да атакуват. Тамас разкъса барутен фишек и посипа малко върху езика си. Първоначалният шок на транса отмина и го накара да се почувства по-млад и по-силен, а болката от раната притихна до леко гаделичкане. С париферното си зрение, видя връщащия се Олем. Научи ли нещо? Попита Фелдмаршалът. Не, сър. И двамата твърдят, че Хиланска ги бил предупредил за завръщането ви. ли им, че това щял да бъде кезиански привилегирован, който се преструва на вас. Освен това, очаквали самозванеца да пристигне едва след седмици. Тамаси сумтя. Значи Хиланска се паникоса, и избяга, когато се появих преждевременно. Можем само да се радваме, че сме го сварили неподготвен. Безни, какви ли други слухове е пуснал, бих могъл да проуча, сър. Стори го. Разрешавате ли да претърся квартирата му? Разрешавам. Олем отново се отдалечи, а Тамас се заоглежда в търсене на познато лице, на което да се довери. Повечето от генералите бяха при бригадите си. Изглеждаше, че част от привържениците на Хиланска са избягали с него. Ти там! провикна се Тамас. Ела тук, полковник! Младият мъж му се виждаше познат, и когато се обърна, Тамас се увери, че не се е излъгал. Виж ти, полковник Сабастениен, радвам се да ви видя! Бившият наемнически офицер бе нисък на ръст, с бакембарди, започващи да посивяват преждевременно и с нетипично за един мъж в средата на 20-те си години мрачно лице. Тамас не помняше да е имал сиви кичури при предишните им срещи. Дали това не беше боя? Аз също, сър. Офицерът кимна почтително. Но вече не съм събастениен, а Флорон. Предпочитам да използвам фамилното си име по майчина линия, за да не ме разпознават бившите ми другари. Тамас го разбираше. Макар, че в постъпката му нямаше нищо незаконно или нечестно, бе убил предател, за да защити Тамас. Наемниците от крилете на Адом го бяха изхвърлили в съответствие с кодекса си. Убилият свой другар биваше отлъчен, а предателят също се бе числил към наемниците. И освен това беше любовник на Лейдивинце Слав. Ето какво, Саба, Флорун, нужен ми е план на битката. Къде си зачислен? 21-и артилерийски полк. Имаш ли опит с урадията? Седем години бях артилерист в крилете. Браво! Тогава честито, Флорон. Вече си генерал. Другият премигна объркано. Простете! Поеми командването на втора бригада. Разположи уредията им на юг, артилеристите да са готови. Пехотинците ги впрегни на изток и на запад. Те е вярно, сър. Благодаря ви, сър. Още е рано да ми благодариш. Самият аз още не зная на кого от хората на Хиланска мога да се доверя. Нищо чудно до вечерта някой да те наръга в гръб. Ако имаш доверени хора, вземи ги със себе си. Слушам, сър. И още нещо, генерале. Нека ми изпратят Михали. Флорун се поколеба за момент. Никой ли не ви е казал? Какво да ми кажат? Михали е мъртъв. Беше убит от Крезимир преди две седмици. Тамас рязко се извърна към кезианските позиции и по тялото му изби студена пот. Косъмчетата на Тила му настръхнаха от мрачното усещане на потрес и мъка, разкъсало покоя на Барутния транс. Щом Михали бе мъртъв, защо Адров все още не беше завладян? От Адопещ или Адранската армия не трябваше да е останала и следа, след като Михали вече го нямаше да противостои на силата на брат си. И въпреки това страната и столицата и все още устояваха. Какво ли удържаше Крезимир? Движение от към наемническия лагер привлече вниманието му и скоро Влора препускаше обратно нагоре по склона. Тя прелетя покрай край постовите и не спря, докато не мас. Сетне скочи от седлото и подхвърли юздите на някакъв сеп надвестоносец. Къде е Кет? попита фелдмаршалът. Няма я, задъхано промълви Влора. Вчера Абракс и Адамат се я е свалили от длъжност по обвинение в спекуланство. Абракс смятала, че това ще сложи край на разединението, но... Сър, ранен ли сте? Не е сложило край, каза Тамас, защото Хиланска е подготвял заговор от самото начало. И какво прави Адамат тук, безните да го глътнат? Всичко да се продъни, точно в този момент имам нужда от Кет. След Хиланска тя е най-способният ни пълководец. Къде е Абракс? Пътува сам. Разполагаме с по-малко от два часа до кезианската атака. Съберете генералния щаб, възможно най-много висши офицери, колкото можеш да намериш в рамките на 20 минути. На останалите ще изпратим съобщение. Олем, какво откри? Дотичелият Олем замълча за миг, за да си поеме дъх. Нищо не е взел със себе си. Бил е замесен с кезианците още от самото начало. Открих десетки писма. А нещо, което да ни насочи към съзаклятниците му, нямах време да прегледам всичките. Време? Точно от това се нуждаем. Не мога да подготвя отбраната за толкова кратко време, не и срещу подобно чудовищно пълчище. Олем, обади се в лора. Видя ли личния печат на Хиланска? Да. Както казах, генералът не е взел нищо със себе си. «Доведете ми нов кон!» – провикна се Влора. Тамас се извърна към нея. «Къде ще ходиш?» «Ще ми трябва един от наемническите дешифровчици», – отвърна Влора. «За да пресъздаде шифъра на Хиланска. Ако действаме бързо, може и да успее да спечели един ден». Тамас продиктува послание до кезианските офицери, като подражаваше на стила – използван от Хиланска в дневниците и кореспонденцията му, след което дешифровчикът от крилете го преведе чрез използвания код. Съобщението гласеше, че Хиланска ще успее да уреди убийството на Бракс чрез вътрешен човек, но не и докато тя е на штрек. Което от своя страна щеше да се постигне, като кезианците привидно се оттеглят и се приготвят да нападнат на следващия ден. Целият процес отне близо 2 часа и крайният резултат имаше вид – поне в очите на Тамас, на набързо скалъпена работа. Щеше да е същинско чудо, ако кезианците се хванеха. Но ако повярваха, това щеше да му осигури 24 безценни часа, през които да се подготви за отбрана. Време, от което адранците отчаяно се нуждаеха, ако искаха да имат шанс за победа. Тамас вдигна поглед към Олем, изчакващ на прага на штабната палатка, небрежно отпуснал ръка върху дръжката на пистолета си. Дешифровчикът запечата фалшивото писмо с червения восък на Хиланска и притисна печата му. Тамаз го взе, дъхна върху восъка, за да го охлади по-бързо и подаде съобщението на Олем. Телохранителят отдаде чест. Открих колцина от най-верните си хора – Сър. Ще изпратя едни от тях при кезианците. Знаят ли какъв риск поемат с това? Ако кезианците надушат измамата, очаква ги смърт или нещо по-лошо. Вече имам доброволец. Той знае. Добре, това е единственото съобщение, което искам да достигне врага. Предай на постовите да застрелят всеки, който се опита да побегне към кизианците. Не бива да узнават, че съм се завърнал. Тамас му кимна в знак, че е свободен. Когато Олем излезе, той тромаво се обърна към дешифровчика, при което почувства как нанесената му от хиланска рана се разтваря и пробожда с остра болка стомаха му. Опита да не й обръща внимание. Бавно, с надеждата, че събеседникът му няма да забележи треперещите пръсти, Тамас разкъса фишек и посипа малко барут върху езика си. Последвалият транс успокои болката. «Добра работа, войнико», каза фелдмаршалът. «Благодаря ви, сър», отвърна наемникът. С ваше позволение, много се радваме, че отново сте сред нас. Зная, че генерал Абракс също се радва. Тама се помъчи да се усмихне. А аз се радвам да го чуя. Хубаво е човек да се върне. Знаеш ли, на времето в горландските войни още нямаше професионални дешифровчици. Трябваше да възлагам допълнителна работа на най-умните от хората си. Никому не бе минавало през ума за подобна специализация, докато лорд Винцеслав не въведе тази практика. От 15 години насам си повтарям, че трябва да въведем експерти по кодовите системи и в Адранската армия, но винаги изниква нещо друго. Аз имах щастието да работя с лорд Винцеслав, каза дешифровчикът. Той беше изключително интелигентен човек. Съгласен съм. Срамота е, че вече не е сред нас, но неговата съпруга е далеч по-умна. Винаги съм се чудил дали самата тя не е подсказала на съпруга си идеята за дешифровчиците. Наемникът мълчеше свел поглед. Съжалявам, отнесох се в приказки. Не е нужно да отговаряш. Благодаря ви, сър. Олем се завърна миг по-късно и кимна отсечено, в знак, че пратеникът е потеглил. Войнико, обърна се Тамас към експерта. Свободен си да отидеш в столовата и да поискаш да ти дадат закуска или обяд. Нямам представа кое време е. Разрешавате ли да се върна при другарите си, сър? Тама стрелна Олем с поглед, който пристъпи по-близо до наемника. Съжалявам, войнико, но за момента ще трябва да останеш тук, рече телохранителят. Още не искаме да се разчува за завръщането на господин Фелдмаршал. Така по-лесно ще заблудим врага.